Пета част. Едно. 11. 12. Ще ви убия, ако ви намеря. 13. Брайан много се забавляваше. Беше се проснал гол върху черните копринени чершафи, заед с създаване и великолепно ставане. Оброчните очи го гледаха с обожание от стъклените реликвари. Все пак част от него беше в голема и това също беше вълнуващо. Този път направи съществото по-голямо, яростна и неудържима машина за убиване, за да измъчва по-добре оня фукльо и неговата кучка. Огромните рамене бяха негови, могъщите ръце също можеше да използва както поиска. Да сгъва ръцете, да усеща как нечовешките мускули се свиват и разпускат и пак се свиват беше толкова възбуждащо, че нямаше търпение да почне гоненицата. 16. 17. 18. Беше създал гиганта от пръст, глина и пясък, беше придал на тялото му вид на плът и му бе вдъхнал душа, също както първия бог бе сътворил Адам от безжизнена пръст. Въпреки че съдбата му бе отредила да е много по-безмилостно божество от всички досегашни, той можеше и да създава, и да руши. Никой не можеше да възрази, че е по-малко божествен от предишните богове, никой. Никой. Застанал в средата на Тихоокеанската магистрала, извисил се там, той оглеждаше застиналия притихнал свят и се радваше на стореното от него. Това беше неговата най-велика и най-тайна сила, да спира всичко като часовникар, който спира часовника, само като отвори капака и пипне където трябва в механизма. 24. 25. Придоби тази сила по време на един от приливите на психичен растеж, когато беше още на 16 години, въпреки че се научи да я използва добре чак на 18. Това беше естествено. И Христос е трябвало да се учи как да превръща водата във вино и как да умножава няколко хляба и риби, за да нахрани тълпите. Волята. Силата на волята. С нея може да се промени действителността. Преди да започне да тече времето и да се роди Вселената имало воля, което е създала всичко, съзнание, наречено от хората Бог, макар и Богът несъмнено да е бил съвършено различен от представите на хората за него. Може би е бил само едно играещо дете, сътворило галактиките като пясъчни дворци. Ако Вселената беше създадена с силата на волята машина във вечно движение, тя можеше да бъде преустроена или унищожена също с сила на волята. За обработката и подобряването на творението на първия бог трябваше само могъщество и знание. Брайан бе надарен и с двете. Силата на атома бледне и предослепителното могъщество на разума. Той можеше да използва волята си, да напрегне мисълта и желанието си, за да извършва коренни промени в самата основа на битието. 31. 32. 33. Брайан все още беше в процес на ставане, не се беше превърнал в истински бог и затова можеше да задържи промените само за кратко, обикновено не повече от един час реално време. От време на време се ядосваше на ограничените си способности, но беше убеден, че някой ден идеше да може да задържа промените до когато пожелае. Междувременно продължаваше да става и се задоволяваше с забавни изменения, които временно отричаха всички закони на физиката и поне за кратко нагласяха действителността по негов вкус. На Лайън и Галивър можеше да им се струва, че времето е спряло, но нещата бяха по-сложни. Чрез необикновената си воля, почти като намисляне на пожелание преди да духне свещичките в тортата за рождения ден, Брайън бе променил самата природа на времето. Ако то можеше да се оприличи на непресъхваща река с предсказуемо течение, Брайън тогава го превръщаше в многобройни поточета, големи застинали езера и гейзери с разнообразно течение. Сега околният свят бе потопен в едно от езерата, където времето напредваше толкова бавно, че сякаш бе спряло. Двете ченгета обаче по негова воля взаимодействаха с новата действителност, почти като с старата, само с някои незначителни промени в повечето закони на материята, енергията, движението и силата. 40. 41. Като пожелание на рожден ден или припадаща звезда, като молба към кръстница-вълшебница, като пожелание, направено с всички сили Брайан бе създал съвършена площадка за вълнуваща игра на криеница. Ами ако поискаше да изкриви цялата вселена, за да си направи играчка? Разбираше се, че в него живеят двама души, съвсем различни по характер. От една страна, беше ставащ бог, екзалтиран, с безкрайно могъщество и отговорности. От друга страна, беше безразсъдно и егоистично дете, жестоко и горделиво. Смяташе,
че в това отношение си прилича с целия човешки род, само дето при него тази черта беше още по-ярко изявена. 45. Всъщност вярваше, че е бил избран тъкмо поради характера си като дете. Егоизмът и гордостта бяха само отражение на аса, а никой не може да се превърне в могъщ творец без силен аз. Изискваше се известно безразсъдство при изследването на границите на собствените творчески възможности. Способността да поемаш риска, без да те е грижа за последиците, можеше да освободи духа и да се превърне в добродетел. И тъй като трябваше да се превърне в Бог, който да накаже човечеството, защото то омърсява земята, жестокостта бе неотменна част от ставането. Способността му да си остане дете, да не изразходва творческата си енергия в безсмислено умножаване на стадото, го правеше съвършения кандидат за божественост. 49. 50. За известно време щеше да спазва обещанието да ги търси само с обикновените човешки сетива. Щеше да е забавно предизвикателство. Освен това нямаше да е лошо да изпита лично страшните ограничения на тяхното битие, не за да им съчувства, защото те не заслужаваха съчувствие, а при сравнението да се порадва още повече на необикновените си способности. В тялото на огромния скитник Брайан тръгна по улицата в громадния увеселителен парк, в какъвто се бе превърнал немалият, замрял свят. «Идвам», подвикна той, «все ми е едно, дали сте готови?» 2. Паузата бе спряла една борова шишарка в мига на падането и сега тя висеше като коледно украшение на конец. Котка в оранжево и бяло бе застинала във въздуха по средата на скок от един клон на съседната стена. Предните лапи стояха разперени, задните бяха разтворени назад. От съседен комин се извиваше неподвижна струйка дим. Двамата бягаха с всички сили. Сърцето на парализирания град бе спряло да бие. Кони тичаше, но не вярваше, че ще се спасят. Въпреки всичко трескаво обмисляше и отхвърляше един след друг планове да се изплъзнат от тик-так за един час. Под твърдата обвивка на цинизма, който бе развивала толкова дълго, както всеки нещастен глупак на този свят, тя очевидно бе запазила съкровената надежда, че е различна от останалите и ще живее вечно. Сигурно трябваше да се ядоса на себе си при мисълта, че може да е запазила такава глупава, животинска вяра в собственото безсмъртие. Но кони я прие. Надеждата може би беше измамна увереност, но нямаше изгледи ужасното им положение да се усложни още повече от малко положителни мисли. Само за една вечер бе научила много неща за себе си. Би било жалко да не поживее по-дълго, за да подобри живота си с новите открития. Колкото и трескаво да мислеше, сещаше се само за жалки планове. Без да забавя крачка, между все по-накъсаното неравномерно дишане, кони предложи да сменят непрекъснато улиците, да завиват в разни посоки с бледата надежда, че е по-трудно да се намери виеща се следа. Тя поведе надолу по склона, защото така щяха да се отдалечат повече, отколкото ако се изкачваха. Неподвижните жители на Лагуна Бич изобщо не забелязваха, че двамата тичат, за да спасят живота си. Омагьосаните хора нямаше да се събудят от никакви писъци или да им помогнат, ако скитникът ги намереше. Сега разбра защо съседите на Рики Естефан не са чули грамотевичната поява на голема през пода на антрето и последвалия побой. Тик-так бе спрял времето навсякъде, с изключение на къщата на Рики. Мъченията и убийството са били извършени с садистично спокойствие, докато за всички останали времето е било спряло. По същия начин, когато Тик-так ги изненада в къщата на Ордегард и хвърли кони през стъклената врата към балкона на спалнята, съседите не реагираха на трясъка и изстрелите, защото целият сблъсък бе протекал в навремето, в странично измерение. Кони тичаше колкото сили имаше, броеше на ум и се мъчеше да поддържа бавния ритъм, с който поде тик-так. Стигна до 50 прекалено бързо и се усъмни, че са успели да се отдалечат и на половината от необходимото безопасно разстояние. Ако бе продължила да брои, щеше да е стигнала до 100, когато се наложи да спрат. Облегнаха се на тухлен зид, за да поемат дъх. Боляха я гърдите, сърцето и сякаш щеше да се пръсне. Дъхът ѝ беше горещ, като че беше гълтач на огън в цирка и издишаше подпалени бензинови пари. Гърлото я дращеше. Пръстците и стегнатите мускули я боляха, а засиленото кръвообращение запулсира болезнено във всички цицини и синини, получени преди. Хари изглеждаше още по-зле. Разбира се, нараняванията му бяха повече заради това, че бе срещал тик-так повече от нея и бягаше от него по-отдавна.
Кони най-накрая успя да проговори. И сега какво? Отначало Хари заговори на пресекулки. Какво? Ще. Кажеш. Да. Използваме. Гранати. Гранати. Както Ордегард. Да, да, помня. Куршумите не помагат срещу голема. Забелязах, отсече Кони. Но ако успеем да го пръснем на парчета. Откъде ще намерим гранати? А, да знаеш някой квартален магазин за взривни вещества? Може би от арсенала на Националната гвардия или нещо подобно. Бъди реалист, Хари. Защо? Да не би светът да е реален? Дори да пръснем някоя от тези проклети същества, той просто ще загребе още пръст и ще направи друго. Но ще се забави. Може би 2 минути. Всяка минута има значение, възрази той. Трябва да оцелеем само 1 час. Кони го изгледа недоверчиво. Искаш да кажеш, че според теб той ще изпълни обещанието си? Не е изключено, каза Хари и обърса лицето си с ръкав. Как ли не? Може, настоя Хари. Кони се засрами от желанието си да му повярва. Ослуша се в мрака. Нищо. Това не означаваше, че тик-так не е някъде наблизо. Трябва да тръгваме, предложи тя. Накъде? Кони се дръпна от зида, огледа се и откри, че са на паркинга до една банка. На 20 метра бе спряла кола до денонощния автомат за теглене на пари. Пред него стояха 2 мъже под синкавото осветление на дежурната лампа. Имаше нещо нередно в стойките им. Не само това, че бяха застинали като статуи. Нещо друго. Кони тръгна през паркинга към странната композиция. Къде отиваш? Попита Хари. Да проверя това. Инстинктът не я подведе. Паузата ги бе застигнала в момент на грабеж. Единият човек бе използвал банковата си карта да изтегли $300. Беше към 60 годишен, с побелели коси и мустаци и застинало в страх лице. Шумолящите банкноти бяха почнали да се изсипват от процепа в ръката му, когато всичко бе спряло. Престъпникът беше на около 20 години, русо, хубаво момче. Беше с маратонки, джинси и пуловер. Не се отличаваше от всички момчета, които киснат на плажа по цяло лято и могат да се срещнат навсякъде из долната част на лагуна, с леки сандали и отрязани крачоли на джинсите, слаби, с плосък корем, с махагонов тен и избелели от слънцето коси. Видът му сега или когато дойдеше лятото можеше да подскаже, че няма особени амбиции и най-големият му талант е мързелът, но в никакъв случай, че има престъпни намерения. Дори в мига на грабежа бе запазил ангелското си изражение и жизнерадостната си усмивка. В дясната ръка държеше 32 калибров пистолет и притискаше дулото в гърба на по-възрастния човек. Кони ги обиколи и ги разгледа замислено. «Какво правиш?» попита Хари. «Трябва да се оправим с това. Нямаме време. Нали сме полицай? Преследват ни, за Бога!» възкликна Хари. Кой друг ще попречи на света да не пропадне съвсем в ада, ако не ние? Чакай, чакай, прекъсна я той. Мислех, че си се заела с тази работа заради тръпката, за да докажеш нещо на себе си. Нали така говореше? А ти пък я работиш, за да запазиш реда, да защищаваш невинните? Хари пое дълбоко дъх, сякаш да почне спор, но само въздъхна с досада. Не за пръв път през тези 6 месеца тя го караше да реагира по такъв начин. Кони смяташе, че е много сладък, когато се ядосва, приятна промяна от обичайното му равнодушие, досадно със своето постоянство. Всъщност, тя дори харесваше вида му тази вечер, раздърпан и небръснат. Никога преди не го бе виждала така, не бе очаквала да го види така. Според нея Хари изглеждаше по-скоро твърд, отколкото мърляв, по-опасен, отколкото човек би помислил от външния му вид. Добре, добре, измърмори Хари и се приближи до сцената на грабежа с престъпника и жертвата. Какво искаш да направиш? Да поправя някои неща. Може да е опасно. Имаш предвид различните скорости. Добре де, пеперудата не се разпадна. Кони внимателно допря пръст до лицето на грабителя. Кожата му и се стори твърда, по-твърда, отколкото трябваше. Тя дръпна пръста си и на бузата му остана малка хлътнатина, която очевидно нямаше да изчезне до края на паузата. Кони се втренчи право в очите му и каза. Буклук. Той не прояви никакви признаци, че усеща присъствието й. Кони бе невидима за него. Когато времето възобновеше обичайния си ход, той нямаше да знае, че тя идвала до него. Кони дръпна ръката му, с която държеше оръжието.
Тя се раздвижи, макар и малко сковано. Кони действуваше търпеливо, защото се страхуваше, че времето всеки миг може да продължи хода си напред, оживелият престъпник ще се сепне и неволно ще натисне спусъка. Така той можеше да застреля възрастния човек, дори и да бе имал намерение само да го сплаши. Когато дулото на пистолета вече не се притискаше в гърба на жертвата, Кони бавно го бутна наляво, за да го насочи някъде в пространството. Хари предпазливо разтвори пръстите на нападателя. Като че сме деца и си играем с кукли с човешки размери. Пистолетът увисна във въздуха, точно където преди го бе държала ръката на престъпника. Кони усети, че оръжието се движи по-лесно, отколкото човека, въпреки че и то се съпротивляваше. Занесе го при човека пред автомата, пъхна го в дясната му ръка и обви пръстите му около дръжката. След края на паузата щеше да намери пистолет в ръката си и да се чуди откъде се е взел, като само преди секунда не е държал нищо. Взе от автомата пачката банкноти и я сложи в лявата му ръка. Сега разбирам как десетачката се озова необяснимо в ръката ми, след като я бях дала на скитника, каза Кони. Хари тревожно се огледа в мрака. И как намерих четирите куршума, които бях изстрелил в него, в джоба на ризата ми. Главата на религиозната статуетка от иконостаса на Рики Естефан, намръщи се Кони. Става ти страшно, като си помислиш, че сме били като тези хора, замръзнали във времето, а онова копеле си е играло с нас. Свърши ли? Още не. Хайде, помогни ми да го обърнем с гръб към автомата. Двамата го завъртяха на 180 градуса като градинска мраморна статуя. Когато свършиха, човекът не само държеше пистолета, но и го беше насочил срещу престъпника. Пренаредиха случката като сценографи в музей с изключително реалистични восъчни фигури и придадоха нов драматизъм. Добре, сега да се махаме от тук, подкания Хари и се запъти към паркинга на банката. Кони се поколеба, загледана в фигурите, които наредиха. Хари се обърна, видя, че тя не помръдва и се върна при нея. Сега пък какво има? Тя тръсна глава и отсече. Така е прекалено опасно. Нали пистолетът е в ръцете на добрия? Да, но той страшно ще се изненада. Може да го изпусне, престъпникът най-вероятно ще го грабне и пак стигаме до изходната позиция. Хари изглеждаше отчаян. Забрави ли онзи мръсен, откачен, обезобразен господин с черния шлифер? Не го чувам наоколо. Кони, за Бога, той може да спре времето и за нас, после най-спокойно да ни намери и чак тогава пак да ни включи в играта. Затова няма да го чуеш, докато не ти откъсне носа и те попита нямаш ли нужда от кърпичка. Ако ще играе нечестно. Нечестно ли? А защо не? Настоя Хари мрачно, макар и само преди 2 минути самият той твърдеше, че има шанс тик-так да удържи на обещанието си и да играе честно. Той да не е майка Тереза. Тогава няма значение дали ще си свършим работата до край или ще бягаме. И в двата случая ще ни хване. Ключовете от колата на побелелия мъж бяха на таблото. Кони ги извади и отвори багажника. Капакът не отскочи както обикновено. Трябваше да го повдигне като капак на ковчег. Това трябва да се опише в рапорт, напомни и Хари. Така ли? Значи ти ще свършиш тая работа. Той примигна. Хари грабна нападателя под мишниците, а Кони го хвана за краката. Отнесоха го до колата и внимателно го пуснаха в багажника. Тялото им се стори малко по-тежко, отколкото би било в реалното време. Кони се помъчи да тръшне капака, но в променената действителност не й достигна сила и се наложи да увисне върху капака, за да щракне ключалката. След края на паузата, когато времето почнеше да тече отново, нападателят щеше да се озове в багажник без никакъв спомен как е стигнал до там. Само за миг щеше да се е превърнал от престъпник в затворник. Май сега разбирам как 3 пъти се озовах на един и същи стол в градината на Ордегард с дулото на револвера в устата, каза Хари. Изваждал те от реалното време и те е връщал на стола. Да, детски шегички. Кони се замисли дали по същия начин са се озовали змиите и паяците в кухнята на Рики Естефан. Дали по време на предишна пауза тик-так ги бе събрал от магазини за животни, лаборатории или дори от гнездата им и после ги бе занесъл в къщата му? И дали е пуснал пак времето, поне за Рики, за да го изненада с внезапното нашествие? Кони се отдалечи от колата, тръгна през паркинга, спря и се ослуша в неестествената нощ. Сякаш изведнъж бе умряло всичко, от вятъра до хората.
Планетата се беше превърнала в гробище, където тревата, цветята, дърветата и оплаквачите бяха направени от същия гранит като надгробните плочи. През последните години от време на време мислеше да зареже полицейската работа и да се премести в ефтина къщурка на най-затънтеното място. Водеше спартански живот и затова бе натрупала значителни спестявания. Можеше да живее като пустинен плъх и парите щяха да изстигнат задълго. Голите, безлюдни пространства с пясък, хръсталаци и скали и се струваха много по-привлекателни от съвременната цивилизация. Но ползата беше съвсем различна от спокойствието на обления с слънце пустинен пейзаж, където животът все пак е част от реда в природата и цивилизацията, колкото и да беше нездрава, съществуваше някъде зад хоризонта. Само след около 10 минути тишина и неподвижност, като в смъртта, Кони закупня за лекомислената глупост на човешкия цирк. Човешкият род имаше склонност към лъжата, измамата, завистта, невежеството, самосъжалението, самочувствието и утопичните представи, които винаги водеха до масови убийства, но докато не се унищожеше само, ако изобщо се стигнеше до там, той имаше потенциални възможности да се облагороди, да поеме отговорност за своите действия и да се превърне в добър стопанин на земята. Надеждата. За пръв път през живота си Кони Галивър повярва, че надеждата сама по себе си е причина да живееш и да търпиш цивилизацията такава, каквато е. Но докато съществуваше, тик-так слагаше край на надеждата. «Мразя този мръсник, както никого досега не съм мразила», възкликна тя. «Искам да го пипнем. Толкова ми се иска да го довършим, че едва се сдържам. За да го пипнем, първо трябва да оцелеем», напомни и Хари. «Да вървим тогава». Три. Отначало им се струваше, че е най-разумно да се движат в застиналия свят. Спазеше ли тик-так обещанието си да използва само очите, ушите и ума си, за да ги проследи, безопасността им се увеличаваше право пропорционално на разстоянието между него и тях. Докато тичаха из самотните улици, Хари подозираше, че никак не са малки шансовете онзи психопат да удържи на обещанието си да ги търси само с обикновените си сетива и да ги пусне на свобода, ако не успее да ги хване за един час реално време. В края на краищата копелето явно беше незряло, въпреки невероятните си способности, беше дете, което си играе, а понякога децата възприемат игрите си по-сериозно от истинския живот. Разбира се, след като ги освободеше и часовниците почнеха да тик-такат отново, часът пак щеше да е 1:29 сутринта. До изгрева щяха да остават 5 часа. Дори и да играеше криеницата строго според правилата, тик-так нямаше да се откаже от намерението си да ги убие на зазоряване. Оцеляването по време на паузата само щеше да им даде минимална възможност да го открият и унищожат, след като времето възобнови своя ход. Ако пък тик-так нарушеше обещанието си и ги проследеше с някакво шесто чувство, пак най-разумно беше да се движат. Може би им бе лепнал психически етикети, както Хари предположи преди. Тогава с измамата щеше да ги намери навсякъде. Като се движеха, поне бяха в безопасност, докато не ги залови или не предугади следващия им ход и ги причака. Тичаха от една улица в алея и после на друга улица, през дворове, между притихнали къщи, прескачаха огради, прекосиха училищна площадка за игра. Стъпките им отекваха с металически звук. Сенките стояха неподвижно като че бяха от желязо. Неоновите светлини излъчваха равномерно както никога преди и очертаваха неподвижни дъги по тротуара. Минаха покрай мъж в пълто от туит с кучето си, сковани като бронзови статуи. Хукнаха по тесен поток от извилата се по-рано буря. Водата бе замръзнала от спирането на времето, но не беше като лед, беше по-прозрачна от лед. По тъмната и повърхност се отразяваха нощните светлини, хвърляше сребристи отблясъци и нямаше следа от ледени кристалчета. Повърхността също не беше гладка като на замръзнал поток, а набраздена от вълнички. Там, където водата бе текла върху камъни, във въздуха висяха неподвижни блестящи капки като изящни стъклени висулки и украшения. Наистина беше за предпочитане да се движат, но скоро бягството щеше да им създаде немалко неприятности. Бяха уморени и изтръпнали от болка още преди да хукнат. Всяка стъпка засилваше мъките им в геометрична прогресия. Струваше им се, че тичането в вкаменения свят не е по-трудно, отколкото в обикновения, но Хари забеляза, че около тях не се създава въздушно течение. Въздухът се отдръпваше като разрязан с нож, но не се завихряше. Това означаваше,
че обективно той беше по-гъст, отколкото изглеждаше. Сигурно реалната им скорост беше много по-малка и движението им струваше значително повече усилия. Освен това кафето, конякът и сандвичът се бунтуваха в стомаха на Хари. Мъчеха го киселини от несмляната храна. И нещо още по-важно, след всяка измината пресечка в превърнатия в мавзолей град се проявяваше все по-силно необяснимо брат в биологичната реакция, който само още повече засилваше страданията им. Физическото усилие би трябвало да ги разгорещи, но вместо това двамата неудържимо изстиваха. Хари не усещаше и капчица пот по тялото си, макар и студена. Пръстите на ръцете и краката му премръзнаха, сякаш бе тичал по ледник в Аляска, а не из южнокалифорнийски курорт. Нощта като че не беше по-хладна, отколкото преди паузата. Дори не чак толкова, защото свежият океански бриз бе замрял както всичко останало. Странният вътрешен студ очевидно не се дължеше на температурата на въздуха. Причината бе по-дълбока, загадъчна и го плашеше. Сякаш светът около тях с скованата си енергия се бе превърнал в някаква черна дупка, която безмилостно изсмукваше тяхната енергия, докато постепенно, градус по градус, не се превърнеха в неодушевени предмети като всичко останало. Хари реши, че е задължително да почнат да пестят оставащите им сили. Когато стана съвършено ясно, че ще трябва да спрат и да намерят подходящо скривалище, бяха оставили зад гърба си жилищен квартал и навлезли в източния край на каньон, чието склонове бяха покрити с хръсталаци. От двете страни на спомагателното шосе с три ленти се рядяха улични лампи, които разделяха света на два тона, черно и жълто. Наоколо имаше малки фирми от типа, който туристически град като Лагуна Бич предпочиташе да крие далеч от погледа на посетителите. Сега вече вървяха и трепереха. Кони обгърна раменете си с ръце. Хари вдигна яката си и придърпа по-плътно сакото. Колко от часа измина? Попита Кони. Да пукна, ако знам. Изгубил съм всякакво чувство за време. Половин час. Може би. Повече. Може би. По-малко. Може би. Идиот. Може би. Отдясно се виждаше обширен паркинг за коли, които не се използват постоянно. Зад тежките вериги, обвити с бодлива тел, клетките за колите се мержелееха като редици заспали слонове. Какви са тези коли? Попита Кони. Тя сочеше към двете страни на шосето. Там бяха спрели доста коли, наполовина на платното, наполовина на тротуара, така че от трите ленти на шосето оставаха само две. Странно, защото никоя от фирмите наоколо не е била отворена, когато връхлетя паузата. Всъщност всички бяха тъмни, затворени 7-8 часа преди това. От дясната страна имаше горски развъдник. Зад бетонната сграда по склоновете на каньона се простираше градината с фиданки и храсти. Точно под една улична лампа забелязаха кола, в която двойка младежи се целуваха. Блузата на момичето беше разтворена, момчето бе пъхнало ръката си под нея, мраморна длан върху мраморна груд. На Хари му се стори, че замръзналите изражения на буйна страст под жълтеникавата светлина през прозореца на колата са толкова еротична гледка, колкото двойка трупове, хвърлени на едно легло. Минаха по край два автосервиза един срещу друг през шосето. Бяха специализирани за различни чуждестранни марки. В оградените звериги дворове се търкаляха резервни части и изпочупени коли. Колите продължаваха да се рядят по улицата и запушваха входовете към фирмите. 18-19 годишно момче, без риза, само под джинси и маратонки, хванато от паузата както всички останали, се беше проснало върху предния капак на черно камаро, модел 86-та година. Ръцете му бяха прибрани до тялото с обърнати нагоре длани. Момчето гледаше към замрялото небе, сякаш имаше какво да види там. Лицето му бе застинало в глупавото изражение на наркотичното блаженство. Странно, проговори Кони. Странно, съгласи се Хари и започна да свива и отпуска юмруци, за да не се вкоча няса. Но знаеш ли какво? Да, изглежда някак познато, каза той. Да. Към края на улицата имаше само складове. Някои бяха панелни, с зидария, прашни и наивици ръжда от ламаринените покриви, течащи през безкрайните дъждовни сезони. Други бяха изцяло метални. Паркираните коли ставаха все по-многобройни към края на улицата, която се оказа задънена, защото излизаше към каньона. На места стояха в две редици и съвсем стесняваха платното. Последната сграда по улицата беше голям склад без никаква табела.
Беше от панелния тип, с ламаринен покрив. Отпред висеше огромен надпис «Дава се под наем с телефонния номер на агента по недвижими имоти». Отпред светеха дежурни лампи. През металните врати с рулетки можеше да премине голям трактор с ремърке. В югоизточния ъгъл на сградата се виждаше по-малка врата за хора. Там стояха две яки момчета на 20 и няколко години. Мускулите им явно бяха напомпвани с стероиди, защото такава маса не може да се постигне само с хранителен режим и физически упражнения. Телохранители, обади се Кони като наближиха замръзналите от паузата момчета. Изведнъж Хари се сети за какво става дума. Това е нощен купон. В делничен ден. Трябва да има някакъв специален повод, рожден ден или нещо подобно. Внесената преди няколко години английска мода на нощните купони привличаха тинейджерите и младежите малко над 20-те, които искаха да беснеят по цяла нощ далеч от погледа на властите. Дали мястото е подходящо да се скрием? Зачуди се Кони. Не по-лошо от останалите, а и по-добро от доста други. Организаторите на нощни купони наемаха складове и производствени помещения за една или две нощи. Непрекъснато сменяха мястото, за да не попаднат в полезрението на полицията. Съобщаваха следващото място с нелегални вестничета или листовки по магазините за плочи и записи, нощните клубове и училищата. Използваха кода на подземната култура с изрази като «Експресът на Мики Маус», «Американски Хикспрес», «Двойна доза Мики», «Хикс лъчи за всички», «Всичко за зъбната хирургия», «Безплатни балончета за децата». Мики Маус и Хикс бяха прозвищата на мощен наркотик, известен повече като екстаз, а споменаването на заболекари и балони означаваше, че ще се продава азотист окис, райски газ, който причинява смях. Най-важно беше да се скрият от полицията. Всяко нелегално събиране, за разлика от по-благоприличните законни клубове за нощни купони, бе посветено на една и съща тема – секс, наркотици и анархия. Хари и Кони минаха покрай телохранителите, влязоха вътре и се озоваха сред хаос. Но паузата бе въдворила до някъде изкуствен ред в хаоса. Мрачното помещение се осветяваше от 5-6 червени и зелени лазерни светлини и десетина жълти и червени въртящи се кълба. Всички те бяха примигвали и се бяха въртели над тълпата, преди да настъпи паузата. Сега някои от участниците се осветяваха от неподвижни лъчи, други оставаха в сянката. 400 или 500 души, главно между 18 и 25 годишна възраст, макар и тук там е да се мяркаха и 15 годишни, бяха замръзнали, както танцуваха или просто се мотаеха. Дисководещите по тези нощни купони винаги пускаха бесни ритми с тътнещ бас, от който стените се тресяха и затова мнозина от младежите бяха уловени от паузата в странни пози, люлееха се, тресяха се, гърчеха се с развети коси. Повечето момчета и младежи бяха облечени в джинси или леки панталони с фланелени ризи и бейсболни шапки с обърната назад козирка. Някои обаче бяха изцяло в черно. Момичетата носеха по-разнообразни дрехи, но всеки туалет беше провокиращ. Тесни дрехи, къси поли, дълбоки декултета, прозрачни блузи. В края на краищата нощните купони бяха празненства на плътското. Гробна тишина бе заменила гърмящата музика, писъците и крясъците на младежите. Странните светлини се съчетаваха с безмълвието и придаваха на изложените на показ пръсци, бедра и гърди антиеротичен вид на трупове. Тръгнаха между танцьорите. Хари забеляза, че лицата им се опънати в гротескни изражения, които вероятно са показвали възбуда, приповдигнатост и веселие. Ала както бяха замръзнали, лицата се бяха превърнали в маски на гняв, омраза и агония. От огнените лазерни и други светлини, от психеделичните образи, прожектирани на две огромни стени, ставаше ясно, че това в крайна сметка не е веселба, а диорама на ада, където нещастниците се гърчат от болка и вият за пощада в неописуеми страдания. Като беше отнела шума и движението на купона, паузата вероятно беше уловила истината за него. Може би грозната тайна, скрита под прожекторите и оглушителната музика, беше, че опиянените младежи търсеха отчаяно сензацията, но не се забавляваха истински, а преживяваха личните си нещастия, от които трескаво, но напразно търсеха изход. Хари изведе Кони от танцуващите. Приближиха до зрителите, скупчени по край стените на огромното помещение. Неколци настояха на групички. Паузата ги бе уловила на средоживени разговори и пресилен смях. Лицата им изглеждаха напрегнати, вратните им жили изпъкваха, явно се бяха мъчили да надвикат силната музика.
Повечето обаче изглеждаха самотни, безучастни към веселбата около тях. Някои стояха с отпуснати лица и зяпаха тъпо към тълпата. Други бяха напрегнати като изпънати струни, злодяващо трескави погледи. Дали от призрачното осветление като на празника в си свети или от мрачните сенки, в каменените младежи, и онези с хлътналите очи и онези с изгарящите погледи, напомняха зомбита от филми на ужасите, парализирани насред изпълнението на страшна задача. Обикновен помиярски купон, нервно каза Кони. Тя очевидно също усещаше заплахата в сцената, която едва ли би била толкова очевидна, ако бяха влезли преди паузата. Добре дошла в 90-те години. Няколко зомбита по край дансинга държаха разноцветни балони, които не бяха прибързани на конец или пръчка. Червенокосо, луничаво момче на 17 или 18 години бе изтеглило шийката на ярко-жълтия си балон и я бе увило около показалеца си, за да не спадне балона. Младеж с мустаци като Панчо Виля здраво стискаше шийката на зелен балон между палеца и показалеца, също както едно русо, синеоко момиче с празен поглед. Други бяха защипали балоните с обикновени кламери. Няколко държаха шийките на балоните между устните си, вдишваха от азотистия окис, очевидно купен от Сергия някъде зад сградата. С празните, напрегнати погледи ярките балони приличаха на мъртъвци, вдигнали се от гроба, за да отидат на детски рожден ден. Паузата бе превърнала купона в безкрайно необикновена и интригуваща гледка и все пак Хари откриваше в нея нещо потискащо познато. В края на краищата той бе полицай, който се занимаваше с убийства, а по нощните купони понякога се случваха внезапни смъртни случаи. Някои от тях се дължаха на свръхдоза наркотик. Никой заболекар не упоява пациента си с повече от 80% концентрация, а по купоните газът беше чист, без никакъв кислород. Прекалено много вдишвания за кратко време или прекалено дълго дръпване можеше да доведе не само до бурен смях, но и до смъртоносен удар. Можеше да се случи и нещо още по-лошо, последиците да не са фатални, но да причинят необратими промени в мозъка и пострадалият да се замята по пода като риба на сухо или да изпадне в пълно вцепенение. Хари забеляза, че по цялата дължина на помещението в задната му част има таван, на около 6 метра от пода, с дървени стълби към него от двете страни. Горе, посочи тавана на Кони. Оттам се виждаше целият склад. Можеха бързо да забележат тик-так, ако успееха да чуят влизането му, все едно през коя врата. Двете стълби им осигуряваха път за бягство, независимо от посоката, от която той можеше да дойде. Минаха по-навътре по край две гърдести млади жени с прилепнали тениски, на които пишеше просто кажете не. Купонджиите се подиграваха с призива на Нанси Рейгън в кампанията против наркотиците. Те тълкуваха нейното не като съкръщение на английския израз азотист окис и по такъв начин всъщност казваха да на газа, ако не и на всичко останало. Трябваше да прекрачат през три легнали момичета близо до стената. Две от тях държаха полупразни балони. Паузата ги бе уловиха в миг на кикот с зачервени лица. Третата беше в безсъзнание, с отворена уста и празен балон върху гърдите. Отзад, близо до дясното стълбище, на стената беше изрисуван огромен знак Хикс, който се виждаше от всякъде. Две момчета в пуловери с Мики Маус, единият носеше и шапка с миши ушички, бяха застинали в момент на оживена търговия. Вземаха 20-доларови банкноти срещу капсули екстаз или диско бисквити, напоени с същия наркотик. Хари и Кони се приближиха до момиче на не повече от 15 години с безхитростни очи и невинно лице като млада калугерка. Беше облечено в черна тениска с изображение на пистолет под надпис «Давай». Паузата го беше спряла в мига, когато е поставила диско бисквита в устата си. Кони издърпа бисквитата от скованите пръсти на момичето и от полуотворените й устни. Хвърли я на пода. Бисквитата не можа да стигне до пода и спря на няколко сантиметра над него. Кони я бутна додолу с обувката си и я смачка с тока. Глупаво дете. Не мога да те позная, каза Хари. Защо? Не предполагах, че можеш да си назидателна. Все някой трябва да им го каже. Метилен диокси метамфетаминът или екстаз, амфетамин с халюциногенен ефект, бързо водеше до прилив на енергия и причиняваше еуфория. Освен това създаваше фалшиво чувство за съкровена интимност с всеки непознат, който случайно се намираше около човека под въздействието на наркотика. И други наркотици се появяваха по нощните купони, но газът и екстаз бяха най-популярни.
Азотисткият окис беше само газ, който те кара да се смееш, без да води до пристрастяване, нали така? Екстаз създаваше хармония между хората и разбирателство с майката природа. Какво друго? Поне така му се носеше славата. Беше предпочитаният наркотик от защитниците на екологията и мира, които широко го употребяваха по митинги за спасяване на планетата. Разбира се, беше опасен за хора с сърдечни заболявания, но в Съединените щати нямаше регистриран смъртен случай от свръхдоза. Вярно, учените неотдавна бяха открили, че от екстаз в мозъка се получават дупчици с размер на главички на кърфици, стотици или хиляди при продължителна употреба, но нямаше никакви доказателства, че дупките намаляват умствените способности, затова сигурно през тях космическите лъчи проникваха по-лесно и подпомагаха просветлението. Нали така? Хари се заискачва по стълбата и погледна през стъпалата, които представляваха само плоски, несвързани дъски. В сенките под стълбата видя двойки, замръзнали в много откровени пози. Цялата полова просвета на света, всички илюстрации как се използват презервативи можеха да бъдат пометени от една доза екстаз, ако употребилият го намереше сексуален отклик, а това никак не беше рядкост. Как може да те тревожи болестта, когато човекът, с когото току-що си се запознал, е толкова близка душа, ин на твоя ян, чисто сияние за третото ти око, готов да се отзове на всяка твоя потребност и желание? Хари и Кони стигнаха до тавана. Там осветлението беше по-слабо, отколкото долу, но Хари виждаше легнали двойки на пода или седнали с опрени до стената отзад гърбове. Позите бяха по-дръзки от двойките долу. Паузата ги бе приковала в двубой с езика, с разкопчани джинси, с търсещи вътре ръце. Две-три двойки под въздействието на екстаз до такава степен бяха забравили къде се намират и всякакво благоприличие, че всъщност го правеха по един или друг начин, когато ги бе връхлетяла паузата. Хари нямаше никакво желание да проверява дали подозренията му са основателни. Също като тъжния цирк долу, сцената на тавана беше само потискаща. И за най-непретенциозния воайор в нея нямаше и следа от еротичност. Предизвикваше единствено нерадостни мисли като картините на Иеронимус Бош, изпълнени с дяволски същества и видения. Двамата минаха по край двойките и приближиха до парапета, откъдето можеха да гледат към помещението отдолу. «Внимавай къде стъпваш», предупреди я Хари. «Отвратителен си. Само се опитвам да бъда кавалер. Май си единственият на това място». От парапета се разкриваше добър изглед към тълпата отдолу, замръзнала във вечен купон. «Боже, колко ми е студено!» Оплака се Кони. «И на мене!» Застанаха един до друг и се прегърнаха през кръста, за да се стоплят. Хари рядко бе изпитвал такава близост с друг човек. Не близост в любовен смисъл. Надрусаните, обезумели двойки по пода зад тях бяха достатъчно антиромантични, за да позволят на романтичните му чувства да избликнат точно в този момент. Атмосферата беше неподходяща. Хари изпитваше платоническа близост с приятел, с партньор, с когото са преживели какво ли не, с когото най-вероятно ще загинат заедно при изгрев слънце и, най-важното, без и двамата да са решили какво искат от живота и какъв е смисълът да живееш. Кажи, че не всички днешни деца ходят по такива места и тъпчат мозъците си с препарати, помоли Кони. Не, не всички. Дори повечето не го правят. Повечето деца са по-разумни. Не бих искала да повярвам, че тази тълпа е типична за нашето ново поколение ръководители, както непрекъснато ни внушават. Не е така. Тогава парадът след нашето хилядолетие ще е още по-отвратителен от сегашния, заключи Кони. Екстаз прави дупчици в мозъка. Зная. Представи си каква ще е държавата, ако конгресът е пълен с момчета и момичета, които обичат Хикспреса. Защо смяташ, че още не е така? Кони се засмя горчиво. Е, това би обяснило много неща. Въздухът не беше нито топъл, нито студен, но двамата трепереха неудържимо. Складът си оставаше мъртвешки неподвижен. Съжалявам за твоя апартамент, обади се Кони. Какво? Нали изгоря, не помниш ли? Ами какво да се направи, Хари свира мене. Зная колко беше привързан към него. Има застраховка. Все пак беше толкова приятен, уютен, всичко беше подредено. Така ли? Единственият път, когато дойде, нали каза, че е съвършен доброволен затвор и че съм блестящ пример за всеки побъркан по рапортите и мангизите идиот от Бостън до Сан-Диего.
Не е вярно. О, не, каза го. Наистина ли? Беше ми сърдита тогава. Сигурно. За какво? Беше денят, когато арестувахме Нортън Луис, припомни и Хари. Той ни накара доста да се поизпотим за заплатите си, а аз ти попречих да го застреляш. Точно така. Наистина ми се искаше да го пречукам. Не беше необходимо. Много ми се щеше, въздъхна Кони. Нали го спипахме? Можеше обаче да стане голяма беля. Ти имаше късмет. Все пак онова копеле си заслужаваше да го застрелям. Няма спор, съгласи се Хари. Виж, не съм искала да кажа това. За апартамента ти. Лъжеш. Добре де, но сега го виждам по друг начин. В този объркан свят трябва да намерим начин да се справим. Твоят е един от най-добрите. Всъщност, по-добър от моя. Знаеш ли какво според мене се случва сега? Май това, което психолозите наричат обвързване. Божичко, дано да не е така. Струва ми се, че е точно така. Кони се усмихна. Сигурно се е случило още преди седмици или месеци, но чак сега си го признаваме. Помълчаха известно време. Хари се чудеше колко ли време е изминало, откакто побягнаха от броящия голем на Тихоокеанската магистрала. Струваше му се, че не може да не е изминал цял час, но беше трудно да се каже колко реално време е изминало, когато не живееш в него. Колкото повече престояваха в паузата, толкова по-склонен беше Хари да повярва, че врагът им ще спази обещанието си за единия час. Имаше усещането, което отчасти беше полицейски инстинкт, не само празно пожелание, че тик-так в края на краищата не е чак толкова всемогъщ, че има ограничения дори за неговите феноменални способности и че поддържането на паузата е прекалено изтощително, за да се задържи дълго. Нарастващият вътрешен студ му подсказваше, че тик-так все по-трудно се справяше с отделянето им от магията, която сковаваше останалия свят. Въпреки опитите на мъчителя им да контролира създадената от него действителност, може би Хари и Кони постепенно се превръщаха от подвижни играчки в застинали фигури по игралното поле. Хари си спомни ужаса, който изпита от гласа по радиото в колата на път от горящия си апартамент в Ирвин до жилището на Кони в Костамеза. До сега обаче не бе проумял значението на думите, произнесени от голема скитник. Сега трябва почивка, герой такъв. Трябва почивка. Много съм уморен. Малко ще подремна. Каза още нещо, повечето заплахи, изтържещият глас постепенно заглъхна в статична тишина. Ала Хари внезапно осъзна, че най-важното в случката беше неспособността на тик-так по някакъв начин да контролира ефира и да му говори от радиото, а откритието, че дори божествените му сили не са неограничени и той се нуждае от периодична почивка както просто смъртните. Като се замисли, Хари се даде сметка, че след всяка по-необуздана проява на тик-так настъпва поне час или повече, през който не се появяваше да продължи с мъченията. Сега трябва почивка, герой такъв. Много съм уморен. Малко ще подремна. Припомни си как обясняваше на Кони в нейния апартамент, че дори социопат с огромни паранормални възможности непременно има слабости, уязвими места. През последните няколко часа Хари бе свидетел на все по-смайващи номера от страна на тик-так и песимизмът му нарасна. Сега оптимизмът пак разцъфна. Сега трябва почивка, герой такъв. Много съм уморен. Малко ще подремна. Хари се накани да сподели надеждите си с Кони, но тя внезапно се вкамени. Ръката му продължаваше да я прегръща през кръста и той усети, че треперенето изсекна. За миг Хари се оплаши, че е изстинала толкова много, че се е поддала на ентропията и е станала част от паузата. После забеляза, че Кони е обърнала глава към някакъв лек звук, който Хари, потънал в мислите си, не бе дочул. Още веднъж. Изштракване. После тихо драскане. По-силно изтракване. Звуците бяха глухи, непълноценни, също както техните стъпки в дългото бягство от крайбрежната магистрала. Разтревожена, Кони отпусна ръка. Хари направи същото. Долу в помещението големът скитник се движеше между непрогледните сенки и сноповете замръзнала светлина, между наблюдаващите зомбита и вкаменените танцуващи. Тик-так бе влязъл през същата врата, която бяха използвали и те. Беше ги проследил. 4. Инстинктът подсказваше на Кони да се отдръпне от парапета на тавана, за да не я забележи големът, ако вдигне очи нагоре, но тя преодоля порива и остана неподвижна.
В мъртвешката тишина на паузата и най-малкият звук, дори прошумоляването на подметка по пода или изкърцването на дъска, можеше да привлече вниманието на съществото. Хари също бързо потисна инстинктивната си реакция и остана почти толкова неподвижен, колкото замрелите купонджии. Слава богу! Ако нещото погледнеше нагоре, вероятно нямаше да ги забележи. Светлините бяха долу, таванът тънеше в сянка. Кони осъзна, че се е вкопчила в глупавата надежда тик-так да ги преследва само с обикновените си сетива и да удържи обещанието си. Като че можеше да се вярва на масов убиец-социопат, все едно дали бе надарен с паранормални способности. Беше глупаво от нейна страна, под достоинството й, но се беше вкопчила в тази възможност. Ако светът можеше да бъде омагьосан като в приказка, защо и собствените й надежди и желания да нямат поне мъничко сила? Не беше ли странно точно тя да се надява отчаяно, след като още в детството се беше отказала от всякаква надежда и никога дори на ум не бе пожелавала някаква особена дарба, необикновена способност или лелеян край? Повтаряха й, че всеки може да се промени. Тя не вярваше. През по-голяма част от живота си бе останала непроменена, не очакваше от живота нищо, за което не се е потрудила двойно и намираше ненормално утешение в това, че действителността никога не надминава очакванията й. Понякога животът е горчив като драконови сълзи. Дали обаче драконовите сълзи са горчиви или сладки, зависи изцяло от начина, по който човек възприема вкуса им. Всеки човек, все едно дали мъж или жена. Сега нещо потрепна вътре в Кони, някаква важна промяна, от която вече и се искаше да живее, за да види какво ще стане. Ала долу се промъкваше дебнещият голем скитник. Кони дишаше през отворена уста, бавно и безшумно. Масивното същество се движеше между вкаменените танцуващи, въртеше едрата си глава наляво и надясно, проверяваше методично тълпата. Сменяше цвета си на светлината на замръзналите лазери и прожектори, от червен в зелен, от зелен в жълт, от жълт в червен, после бял и зелен, а между сноповете светлина сив и черен. Очите обаче оставаха неизменно сини, блестящи и особени. Когато пространството между танцуващите се стесни, големът блъсна настрани едно момче в джинси и синьо кадифено сако. Танцуващият се люшна назад, но съпротивлението на всички обхванати от паузата неща му попречи да падне додолу. Той спря под ъгъл 45 градуса и увисна опасно, все още в поза за танц, с същото ликуващо изражение, готов да довърши падането в мига, когато времето почнеше да тече отново, ако изобщо това се случеше някога. Грамадният голем се придвижваше от предната към задната част на тъмното помещение, разблъскваше останалите танцуващи. Паданията, завъртанията и привежданията им щяха да се довършат след края на паузата. Щеше да е много трудно да се излезе благополучно от сградата, след като времето потечеше отново, защото сепнатите купонджии нямаше да знаят, че по край тях е минал звярат, и щяха да обвиняват околните, че са ги блъснали и избутали. В първите 30 секунди щяха да пламнат над 10 сбивания, щеше да настъпят и объркването неизбежно щеше да прерасне в паника. Лазерите и прожекторите щяха да обходят тълпата, оглушителният бас на музиката щеше да разтърси стените, навсякъде щеше да избухне насилие. Младежите щяха да се скупчат към вратите и само по чудо щяха да се отърват без поне няколко стъпкани в хаоса. Кони не изпитваше особени симпатии към тълпата на дансинга, защото младежите се бяха събрали на купона главно подтикнати от съпротивата си към законите и полицията. Ала колкото непокорни, склонни към разрушения и социално объркани да бяха те, все пак бяха човешки същества. Кони се вбеси от грубостта, с която тик-так ги разблъскваше, без да помисли какво ще им се случи, когато светът внезапно пак включеше на скорост. Хвърли поглед към Хари, застанал до нея и видя не по-малък гняв в изражението и очите му. Беше стиснал зъби толкова силно, че челюстните му мускули изпъкваха. Не можеха да направят нищо, за да предотвратят това, което ставаше долу. Куршумите нямаха никакъв ефект, а тик-так едва ли би откликнал на горещи молби. Освен това, ако заговореха, щяха да се издадат. Големът скитник още не бе погледнал към тавана и за сега нямаше никакви доказателства, че тик-так използва не само обикновените си сетива да ги търси или че усеща присъствието им в склада. После тик-так извърши нещо чудовищно, което ясно показа намерението му да създаде лудница и да остави след себе си кървав сблъсък.
спря пред 21-годишно момиче с гарваново черна коса. Тънките й ръце бяха вдигнати високо над главата, изражението й издаваше искрен възторг, какъвто понякога създават ритмичните движения и примитивната музика дори без помощта на наркотиците. Тик-так се наведе над нея за миг и се загледа, сякаш прехласнат от красотата й. После сграбчи едната й ръка, извия с чудовищна жестокост и я откъсна от рамото. С нисък, гъгнещ смях захвърли ръката зад себе си и тя увисна във въздуха между двама танцуващи. Обезобразяването на момичето беше съвсем безкръвно, като че бе откъснал ръка на манекен, но, разбира се, кръвта нямаше да потече, докато времето бе спряло. После лудостта на постъпката и последиците й щяха да станат очевидни. Кони силно стисна очи, нямаше сили да гледа какъв ще е следващият ход на Тик-так. Като полицай от отдел убийства бе виждала безброй прояви на безумно варварство или последиците от него. Беше събрала купища изрезки от вестници за престъпления с сатанинска жестокост. Беше видяла ужасите, които това гадно копеле бе причинило на Горки и Рики Естефан. Ала жестоката диващина на постъпката на дансинга я разтърси повече от всичко, преживяно досега. Пълната безпомощност на младата му жертва може би различаваше това престъпление от предишните. Кони се разтресе не от вътрешен или външен студ, а от леден ужас. Всички жертви бяха повече или по-малко безпомощни и точно за това ставаха мишена за престъпниците. Но безпомощността на това младо момиче бе много по-ужасна, защото тя така и не видя нападателя, никога нямаше да разбере кой е бил, щеше да бъде поразена изведнъж като нищо неподозираща полска мишка, уловена в железните ногти на ястреба, издебнал я от небето. Дори след обезобразяването момичето не проявяваше никакви признаци, че е усетило нападението. Беше замряло в миг на чиста радост и безгрижие, сигурно за последен път в живота си. Лицето й все още беше засмяно, въпреки че щеше да остане завинаги инвалид и може би осъдена на смърт, без дори да има възможност да разбере за загубата, да почувства болката или да изпищи, докато нападателят не й възвърне способността на чувства и реагира. Кони знаеше, че за чудовищния враг тя е ужасяващо уязвима точно като танцуващото момиче долу на дансинга. Безпомощна. Колкото и бързо да бягаше, колкото и хитри да бяха плановете й, нямаше нито сигурна защита, нито безопасно убежище. Никога не бе проявявала особена религиозност, но изведнъж разбра как един ревностен християнин би се разтреперил от мисълта, че сатаната може да се освободи от ада, за да хване в клопката си света и да извърши нов Армагедон. От страховитата му сила. От неговата безмилостност. От неумолимата, злорада, безпощадна жестокост. Почувства, че и призлява и се оплаши да не повърне. До нея Хари изпусна съвсем лека въздишка и Кони отвори очи. Беше твърдо решена да посрещне смъртта открито и да окаже всякаква възможна съпротива, колкото и да беше безполезно да се съпротивлява. Долу в складовото помещение големът скитник стигна до същата стълба, по която Хари и Кони се бяха изкачили на тавана. Поколеба се, сякаш се чудеше дали да не се обърне и да ги потърси другаде. Кони се осмели да се надява, че мълчанието им, въпреки всички предизвикателства да закрещят, е накарало Тик-так да тръгне в друга посока из купона. Точно тогава той проговори с грубия си демоничен глас. Фи, фай, фо, фум, поде той и се заискачва по стълбите, мирише ми на герой Ченгета. Смехът му бе студен и нечовешки, сякаш излизаше от устата на крокодил и все пак съдържаше зловещо позната детска радост. Забавено развитие. Психотично дете. Припомни си как Хари разказваше за думите на скитника по време на пожара в неговия апартамент. Вие, хората, сте много забавна играчка. Това беше личната му игра, по неговите правила или без никакви правила, ако пожелаеше. Двамата с Хари не бяха нищо повече от играчки в ръцете му. Колко глупаво бе повярвала, че ще удържи обещанието си. Трясъкът на всяка тежка стъпка разлюляваше стълбата и отекваше из цялата сграда. Подът на тавана се разтърси от изкачването. Приближаваше се бързо. Бум, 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 бум. Хари я сграбчи за ръката. Бързо, по другите стълби. Дръпнаха се от парапета и хукнаха към другия край на тавана. Под стълбата на другия край стоеше друг голем, съвършено еднакъв с първия. Огромен. Буйно разрошена коса. Сплъстена брада. Шлифер като черна мантия. Широко ухилен. Ярко-сини пламъци в хладналите очни кухини. Научиха още нещо за мощта на Тик-так.
можеше да създаде и управлява най-малко две изкуствени тела едновременно. Първият голем се изкачи по стълбата отдясно. Запъти се към тях, като безмилостно си проправяше път през любовните двойки на пода. От лявата им страна вторият голем се приближаваше със същото пренебрежение към замрелите хора по пътя си. Когато светът се раздвижеше отново, целият таван щеше да се огласи от викове на болка и гняв. Все още сграбчил кони за ръката, Хари я дръпна обратно към парапета и прошепна. «Скачай!» Бум-бум-бум-бум-бум, тропотът на големите близнаци разтърсваше тавана. Бум-бум-бум-бум, биеше сърцето на кони. Вече не можеше да различи двата звука. Тя последва примера на Хари, сложи ръце зад себе си на парапета и подскочи да седне върху него. Големите ритаха все по-ожесточено човешките бариери по пътя към плячката им и се приближаваха неумолимо от двете страни. Кони вдигна крака, завъртя се и се обърна с лице към склада. Височината беше най-малко 6 метра. Достатъчно ли беше да си счупи крака или да си разбие черепа? Вероятно. Големите вече бяха на по-малко от 5 метра от двете им страни. Приближаваха неудържимо като товарни влакове, силните пушеци вместо очи се виеха като фада, едрите ръце вече се протягаха към тях. Хари скочи. Звик на примирение кони се отблъсна от парапета, хвърли се в празното пространство. И падна само на около 2 метра надолу, преди да спре във въздуха до Хари. Беше обърната с лице надолу, ръцете и краката й бяха разпрострени в несъзнателно подражание на класическата парашутистка поза, а под нея стояха замръзналите танцьори, без да виждат нея или каквото и да било от мига на омагьосването. Все по-нетърпимият студ в костите и бързото изтощаване на енергията още при тичането из лагуна Бичи подсказа, че не се движи из спрелия свят толкова лесно, колкото и се струва или поне колкото в нормалния свят. Самият факт, че като тичаха, не създаваха въздушно течение, което забеляза и Хари, доказваше съществуването на недоловимо за сетивата им съпротивление, а спрялото им падане окончателно го потвърди. Докато полагаха усилия, те успяваха да се движат, но не можеха да разчитат на инерцията или дори на земното притегляне, ако спираха. Кони погледна през рамо и видя, че е успяла да се отдалечи от парапета на тавана на около метър и половина напред, макар и да се бе отблъснала с всички сили. Но това разстояние, съчетано с вертикалното падане на близо 2 метра бе достатъчно да се изплъзне от големите. Те стояха до парапета, навеждаха се, протягаха ръце, мъчеха се да я докопат, но загребваха само въздух. «Можеш да се движиш, ако се помъчиш?» Изкрещя и Хари. Кони забеляза, че той използва ръцете и краката си да се движи като пловец в стил бруст. Хари се бе извил под ъгъл към пода и се придвижваше надолу мъчително бавно, сякаш въздухът беше някаква особена, необикновено гъста вода. Тя бързо съобрази, че за съжаление не е в безтегловност като космонавт в орбита и не може да се възползва от предимствата на придвижването в безвъздушна среда. Бърз опит и показа, че не може да се отблъсне с лекотата на космонавт или да променя посоките произволно. Помъчи се да подражава на Хари и разбра, че може да се изтегли надолу през лепкавия въздух, ако прояви методичност и решителност. За Мики се стори дори по-хубаво от парашутизма, защото мигът на илюзията за свободен полет при скока се появява на сравнително голяма височина, а когато извивките на земната повърхност все повече се доближаваха, илюзията ставаше съвсем неубедителна. Тук обаче висеше точно над главите на други хора под покрива на сграда и дори при сегашните ужасни обстоятелства изпитваше тръпката от нова сила и жизнерадост, като в редките сънища, че лети. Всъщност, Кони дори би изпитала удоволствие от странното преживяване, ако не беше присъствието на Тик-Так в формата на два голема и ако не бягаше, за да спаси живота си. Чу забързаното бум-бум-бум-бум на забързаните им тежки стъпки по дървения таван, погледна през рамо и нагоре и видя, че двата голема са се запътили към стълбите в противоположните краища на тавана. До пода на склада й оставаха около 3 метра. Тя плуваше надолу подлудяващо бавно, сантиметър по сантиметър през цветните светлини на прожекторите и лазерите. Задъха се от усилието. Изстиваше много бързо. Ако наоколо имаше нещо твърдо, стена или стълб под покрива, можеше да се отблъсне и да постигне по-висока скорост. Ала нямаше никаква опора освен въздуха. От лявата й страна Хари беше на околопедия пред нея, но не напредваше по-бързо. Просто бе тръгнал по-рано. Ритай. Движи ръцете. Бори се.
Усещането за свобода и жизнерадост бързо се смени от чувство на обреченост. Бум-бум-бум-бум-бум. Стъпките на техните преследвачи отекваха глухо в огромното помещение. Оставаха и още 2,5 метра до пода. Насочи се към празно пространство между танцуващите. Ритай, тегли. Ритай и тегли. Движи се, не спирай. Толкова е студено. Пак погледна през рамо, макар и да се страхуваше, че така ще се забави още повече. Единият от големите бе стигнал до стълбата и вземаше по 200 пала наведнъж. Шлиферът се развяваше като мантия, раменете бяха прегърбени, главата наведена. Скачаше надолу по стълбата с ловкостта на маймуна. Кони се сети за илюстрацията в отдавна забравена книжка с приказки, зъл дух от някакво средновековно предание. От отчаяните усилия сърцето и сякаш щеше да се пръсне. Напредна с още 1-2 педи към пода, но беше с главата напред, което означаваше, че трябва мъчително да се изтегли до бетона, първата твърда повърхност, където можеше да възвърне равновесието си и да се изправи на крака. Бум-бум-бум-бум. Големът слезе от стълбата. Кони се чувстваше изтощена. Замръзваше. Чуваше как Хари проклина студа и неподатливия въздух. Приятният сън, че лети, се бе превърнал в класически кошмар, сънуващият бяга като в забавен кадър, а чудовището го преследва с ужасяваща скорост и пъргавина. Кони се съсредоточи в пода, който вече беше само на 2 метра, и все пак в крайчеца на лявото око мярна някакво движение и чувика на Хари. Големът го бе сграбчил. Черна сянка легна върху и без това сенчестия пот точно под нея. Тя неохотно извърна глава надясно. Увиснала във въздуха с краката нагоре, като ангел в битка с демон, Кони се озова лице в лице с другия голем. Жалко, че за разлика от ангелите, не беше въоръжена с огнен меч, светкавица или благословен от Бога амулет, за да отблъсне демоните обратно в огъня и врящия катран на ада. Тик-так се ухили и я сграбчи за гърлото. Ръката на голема бе толкова огромна, че дебелите пръсти и тлъстият палец се сключваха отзад на шията и в пълен кръг. Но той не прекърши грокляна, не я удуши веднага. Кони си спомни обърнатата глава на Рики Естефан и откъснатата без никакво усилие ръка на танцуващото момиче. Прилив на гняв задуши ужаса й. Кони се изплю в огромното, отвратително лице. Пусни ме, изрод. Блъсна я гнусен дъх, от който тя изкриви лице. Обезобразеният отбелези голем скитник проговори. Поздравявам те, мръснице. Времето изтече. Огненосините очи за миг блеснаха по-ярко, после угаснаха. На Кони и се стори, че вижда безкрайността в празните очни кухини. Гадното лице на скитника, огромно както целия голем, изведнъж изгуби формата на плътта и косата и се превърна в едноцветна кафеникава маса, сякаш бе направено от глина или пръст. Сложна мрежа от фини пукнатини покри носа, бързо се разпространи по цялото лице и за миг чертите му изчезнаха. Цялото тяло на огромния скитник се изпари. Гръмна оглушителната музика, светът се раздвижи отново. Кони вече не висеше във въздуха. Тя падна на пода от 2 метра, докъдето бе стигнала, и заби лице във влажната купчинка пръст, пясък, трева, гниещи листа и бръмбари, които преди бяха тялото на голема. Вече безжизнената маса я спаси от нараняване, но тя започна да кашля и плюе от отвращение. Въпреки силната музика около нея се разнесоха викове на уплаха, ужас и болка. 5. Играта свърши. За сега, каза големът скитник и тутък си се изпари. Хари падна. Просна се по корем в остатъците от тялото, които миришеха силно само на влажна, плодородна пръст. Пред очите му се мярна направена от пръст ръка, същата като в къщата на Рики, само че по-едра. 2 пръста още трепкаха с остатъци от свръхестествена енергия и сякаш посягаха към носа му. Хари блъсна си умруко безформеното чудовище и го разби. Върху ръцете и краката му списъци изпопадаха танцуващите. Едва успя да се измъкне изпод тях и да се изправи на крака. Разгневено момче с тениска с надпис Батман се залетя към него и замахна да го удари. Хари се сниши, нанесе удар с дясната ръка в стомаха му и с лявата под брадичката, прескочи падащото тяло и се огледа за Кони. Тя стоеше наблизо. Тъкмо в този момент повали с каратистки ритник яко на вид момиче и едновременно се завъртя на пета, за да удари с лакът в слънчевия сплит мускулест младеж, който направи очудена физиономия при падането. Очевидно бе сметнал, че ще се справи с нея за секунди и ще я захвърли настрани. Хари помисли, че ако се чувстваше толкова отвратително, колкото той самият,
кони сигурно вече не се владеше. Ставите още го боляха от нетърпимия студ по време на паузата. Освен това се чувстваше изморен, сякаш бе мъкнал камъни на километър разстояние. Той се присъедини към кони и изкрещя, за да надвика музиката и другите шумове. Много сме дърти за тоя буклук. Най-добре да се махаме от тук. Почти навсякъде танците бяха отстъпили на сбивания или поне на енергични подбутвания заради номерата на тик-так, когато си пробиваше път през замрялата тълпа. Не всички купунджии обаче съзнаваха, че веселбата се изражда в опасна кавга, защото някои от тези, които се блъскаха, все още се смееха, сякаш се въртяха в жизнерадостен, сравнително безобиден танц. Хари и Кони се намираха прекалено далече от предната част на сградата, за да успеят да се измъкнат, преди тълпата да схване истинското положение. Нямаше непосредствена опасност, като пожар например, но изпадналата в паника тълпа можеше да реагира на насилието също както на пламъци. Някои дори щяха да повярват, че са видали пожар. Хари сграбчи Кони за ръката, да не би да се изгубят в безпорядъка и я поведе към по-близката задна стена, където не можеше да няма друг изход. В създалия се хаос не беше трудно да се разбере защо участниците в купона не можеха да разграничат истинското насилие от шегите, дори да не бяха опоени от наркотици. Прожекторите се въртяха под металния таван, ярки лазерни лъчи рисуваха сложни шарки из помещението, проблясваха фенерчета, фантастични сенки подскачаха по наелектризираната тълпа, младежките лица изглеждаха странни и загадъчни зад променливите карнавални маски от разноцветни светлини, психеделични образи пулсираха и се гърчеха по двата екрана на стените, дисководещият надуваше до дупка маняшката музика. Само шумът на тълпата бе достатъчен да ги обърка. Сетивата се претоварваха и можеха погрешно да вземат яростния сблъсък за проява на добро настроение или нещо още по-добро намерено. Някъде далеч зад Хари долетя писък, различен от всички останали. Беше толкова остър и истеричен, че се издигна на древа на тълпата и привлече вниманието дори сред възцарилата се какофония. Едва ли бе изминала и една минута, откакто свърши паузата. Хари реши, че надава писък или чернокосото момиче, открило след шока, че рамото му свършва с безформен чукан, или някой, открил пред себе си ужасната откъсната ръка. Дори и сърцераздирателният писък да не успееше да прикове вниманието на тълпата, все пак веселието нямаше да продължи задълго. Нямаше рязък удар, който да прекрати фантазиите и да ги върне към действителността. Ала когато настроението на по-голямата част от купунджиите се сменеше, напорът към изходите можеше да е смъртоносен, дори без да има пожар. Чувството за дълг и полицейската съвест подсказваха на Хари да се обърне, да потърси момичето с откъснатата ръка и да се опита да й окаже първа помощ. Но беше невъзможно да я открие в жужащото множество, пък и нямаше да й помогне, даже и да я намереше, защото бурята вече бушуваше и бе на път да се превърне в ураган. Здраво стиснал Кони за ръката, Хари почна да си проправя път навън от дансинга, през разкрещелите се запачи с шишетата бира и балоните газ в ръце към задната стена на склада, в дъното под тавана. Встрани от осветлението. Най-тъмното място в сградата. Огледа се наляво и надясно. Никъде не виждаше врата. Това не беше чудно. В края на краищата купонът беше нелегална сбирка предимно на наркомани в запустял склад, а не бал на благовъзпитани госпожици и млади господа в залата на някой скъп хотел с светещи червени надписи до изходите. И все пак, за Бога, би било толкова нелепо и глупаво да оцелеят през паузата и схватката с големите, само за да бъдат стъпкани от стотици надрусани хлапета, които се мъчат да се проврат едновременно през тясната врата. Хари реши да тръгне надясно, въпреки че със същия успех можеше да се запъти и в обратната посока. На пода лежаха унесени младежи, които се съвземаха от прекалено силни вдишвания на газ. Хари се мъчеше да не ги настъпва, но мястото беше така лошо осветено, че забеляза някои облечени в тъмни дрехи, чак когато се спъна в тях. Врата. Едва не я подмина, без да я забележи. В склада отзад музиката продължаваше да вие необезпокоявана, но шумът на тълпата рязко се промени. Веселите нотки изчезнаха, понесе се глух ропот, изпъстрен тук там е с паникьосани писъци. Кони така здраво стискаше ръката на Хари, че чак кокълчетата го заболяха. Хари бутна вратата в полумрака. Блъсна с рамо. Вратата не поддаде. Не. Сигурно се отваряше навътре. Опита и така. Пак нищо. Тълпата се люшна към предната част на помещението.
Разнесоха се писъци. Хари усети ужаса на разгорещената тълпа, част от която тръгна към задната стена. В объркването вероятно бяха забравили къде се намира главният вход. Хари заопипва за брава, реза или каквото и да беше. Молеше се да не е заключена. Намери отвесна дръжка с бутон за отваряне. Натисна и чу изштракване. Първите от побягналата тълпа вече ги настигаха. Кони изпищя. Хари се помъчи да ги отблъсне, за да може да дръпне вратата. Божичко, дано не е килер или стайчка, където ще ни смачкат. Натисна отчаяно бутона, вратата поддаде. Хари я открехна към себе си, като в същото време крещеше с всички сили на тълпата отзад да изчака, за Бога. После някой дръпна вратата и тя се отвори изцяло. Отчаяното множество изтика Хари и Кони навън в прохладната нощ. Повече от 10 купунджии стояха на паркинга, скупчени около бял микробус Форд. Колата беше украсена с два гирлянда бели и червени лампички като коледна елха. Те явно се захранваха от акумулатора и бяха единственото осветление в непрогледния мрак между сградата и покрития с храсти склон на каньона. Дългокос мъж пълнеше балони с газ под налягане от ръчна количка зад микробуса, а човек с съвършено гола глава събираше 5-доларовите банкноти. Продавачите и купувачите изгледаха смаяно потока от обезумели хора от задната врата на склада. Хари и Кони се разделиха и заобиколиха микробуса от двете страни. Той застана до вратата на шофьора, а тя мина от другата страна. Хари рязко отвори вратата и понечи да седне зад вулана. Мъжът с бръснатата глава го дръпна за руката и го измъкна обратно навън. «Хей, човече, какво си въобразяваш?» Хари вече бе успял да бръкне под сакото и да извади револвера. Обърна се и мушна дулото пред устата на нападателя. «Да не би да искаш зъбите ти да се разлетят във всички посоки!» Човекът се изблещи, пусна го и вдигна двете си ръце над главата, за да покаже, че няма намерение да напада. «Не, хей, чуваш ли ме, по-спокойно? Взимай колата, твоя е, весели се, прави каквото искаш!» Колкото и да бяха неприятни типичните закони и методи, Хари бе принуден да признае, че с тях се спестява доста време. Той пак влезе в колата, затвори вратата и прибра револвера. Кони вече седеше до него. Ключовете стояха на таблото. Двигателят работеше, за да захранва лампичките. Като коледни гирлянди, господи! Ама че веселяци бяха тези продавачи на газ. Хари освободи ръчната спирачка, запали фаровете, включи на скорост и натисна силно съединителя. За миг гумите изсвистяха и запушиха, сякаш заквичаха разбеснели се прасета. Купунджиите веднага се разпръснаха. После се получи сцепление, колата се понесе към задния ъгъл на склада и Хари натисна клаксона, за да разчисти пътя пред себе си. «Само след 2 минути ще стане страшно задръстване», каза Кони и се люшна към таблото, защото взеха завоя почти на 2 гуми. «Да», потвърди Хари, «всички ще се помъчат да офейкат преди да дойде полицията. Ченгетата са такива досадници. Какво им разбират тиквите от купони? Тъпанари. Леваци. Засилиха се по широката алея по край склада. Там нямаше изход и затова не съществуваше опасност да прегазят изпаднали в паника хора. Колата се оказа хубава, мощна и със здрави амортисьори. Хари предполагаше, че е специално направена за бягство при ненадейна поява на полицията. Пред склада положението беше различно, наложи се да натиска спирачките и клаксона и да прави невероятни завой, за да не блъсне бягащите. От склада се бяха измъкнали очудващо много хора за толкова кратко време. Добре, че организаторите са се сетили да вдигнат рулетките на големите врати, забеляза Кони и се обърна да се огледа. Имат късмет, че не са ръждясали. Един господ знае от кога складът е запустял. Щом изходите бяха толкова широки, убитите щяха да са значително по-малко, ако изобщо имаше смъртни случаи. Хари рязко сви вляво, за да излезе на улицата. Одраска една паркирана кола с задния калник, но не спря. Само натискаше клаксона, за да разгони купунджиите, които бяха успели да се доберат чак до там и тичаха по улицата като подгонени в филмите за Годзила. Извади оръжие пред оня с голата глава, обади се Кони. Да. И май чух как го заплашваш. Имаше нещо такова. Не му ли показа картата? Предположих, че ще се стресне само от револвер. Може и да почнеш да ми харесваш, Хари Лайън, заяви Кони. Няма за кога, освен ако доживеем да видим изгрева. Само след секунди изпревариха всички бягащи.
Хари натисна съединителя до край. Профучаха по край горския развъдник, складовете, магазините и постоянния паркинг, които бяха видели преди. Скоро изпрелите коли на купунджиите останаха зад тях. Хари искаше да са далеч от мястото, когато се появи полицията на Лагуна Бич, а това щеше да стане съвсем скоро. Ако бяха останали сред суматохата, щяха да се забавят прекалено много и да изпуснат единствения си шанс да попаднат на следите на Тик-Так. Къде отиваме? Попита Кони. Гринхаус. Да. Може би сами още там. Сами. Оня шантавия. Така се казваше. А, да. Също и говорещото куче. Говорещо куче ли? Изненада се Кони. Е, не в прекия смисъл, но той иска да ни каже нещо важно за нас, съвсем сигурен съм. Пък може и наистина да говори, кой знае какво става в този полудял свят, в тази проклета нощ. Ако в приказките има говорещи животни, защо да няма говорещо куче в Лагуна Бич? Хари осъзна, че бъбри почти на себе си, но караше толкова бързо и безразсъдно, че не искаше да откъсне очи от пътя, макар и само да погледне към Кони и да провери дали тя не го гледа скептично. Следващият ти въпрос прозвуча без никаква нотка на загриженост за душевното му равновесие. Какъв е планът? Струва ми се, че имаме малка възможност. Защото трябва от време на време да почива. Както ти е казал по радиото. Да. Особено след нещо като това. До тук имаше поне един час между неговите представления. Появявания. Няма значение. След няколко завоя навлязоха в жилищните квартали и тръгнаха през града към Тихоокеанската магистрала. От една пресечка изскочиха полицейска кола и линейка с мигащи буркани, почти сигурно отиваха към склада. Бързо реагират, отбеляза Кони. Може би някой с радиотелефон в колата е набрал номер 911. Дано помощта пристигнеше на време, за да спасят момичето с откъснатата ръка. А защо не дори ръката и да спасят, да я зашият? Да, не беше изключено мама гъска от приказките да е истинска. Хари беше в приповдигнато настроение, защото се бяха измъкнали от паузата и от купона. Приливът на адреналин обаче секна при яркия спомен за жестокото откъсване на крехката ръка на момичето. В мислите му пак пропълзя отчаяние. Ако имаме малка възможност, докато той си почива или дори спи, поде Кони, как можем да го намерим? Със сигурност не с портретите на Нанси Кан. Няма време да ходим при нея. Според мене, като се покаже следващия път, направо ще ни убие, няма повече да си играе. И аз така мисля. Или ще убие само мене, а тебе ще те остави за следващия път. На зазоряване. Това момченце ще удържи обещанието си. Двамата мрачно замълчаха. И така, докъде стигнахме? Наруши тишината Кони. Може би до скитника пред Гринхаус. Сами. Вероятно той знае нещо, което ще ни помогне. Или ако не. Тогава. По дяволите, не знам. Изглежда безнадеждно, нали? Не, остро възрази тя, нищо не е безнадеждно. Докато сме живи, се надяваме. А докато има надежда, винаги си струва да се опитваме, да вървим напред. Хари зави зад още един ъгъл по край поредица тъмни къщи, изправи волана, леко отпусна съединителя и я изгледа смаяно. Нищо не е безнадеждно. Какво ти е станало? Кони тръсна глава. Не зная. То все още става. 6. Бяха прекарали поне половин час по време на паузата в бягство, преди да стигнат до склада при каньона, но успяха да се върнат в изходната позиция доста по-бързо. Според часовника на Кони бяха дошли до магистралата за по-малко от 5 минути, след като се качиха в колата на търговците, отчасти защото избраха по-пряк маршрут и отчасти защото Хари караше така лудешки, че оплаши дори Кони. Всъщност спряха пред входа на Гринхаус с няколко оцелели лампички, които дрънкаха отстрани, точно в 1 часа 37 минути и 35 секунди сутринта. Малко повече от 8 минути, откакто паузата почна и завърши в 1 часа и 29 минути. Това означаваше, че само за 3 минути са си пробили път в претъпкания склад и са овладели колата с силата на оръжието, макар и да им се струваше, че е минало повече време. Камионът на пътна помощ и Волвото бяха изчезнали. Когато времето бе потекло отново, те просто бяха продължили пътя си, без да разберат, че се е случило нещо необичайно. И в северна, и в южна посока се движеха коли. Кони с облегчение забеляза,
че съм и стои на тротуара пред Гринхаус. Той диво ръкомахаше и се караше с фризирания управител в костюма Армани и ръчно рисуваната копринена вратовръзка. Един от сервитьорите стоеше на входа, очевидно готов да помогне на шефа си при евентуален физически сблъсък. Щом Кони и Хари излязоха от микробуса, управителят ги забеляза и обърна гръб на Сами. «Пак вие!» Изкрещя той. «Боже господи, вие!» Енергично тръгна към тях, почти разгневен, като че бяха избягали, без да си платят сметката. Клиентите и сервитьорите зяпаха скупчени зад прозорците. Кони разпозна сред тях някой, които, преди да ги скове паузата, наблюдаваха нея, Хари, Сами и кучето. Вече не стояха вкаменени, но продължаваха да гледат с любопитство. «Какво става тук?» Развика се управителят почти на ръба на истерията. «Как се случи всичко това? Къде изчезнахте? Каква е тази? Тази? Кола?» Кони се сети, че той ги е видял как изчезват за частица от секундата. Преди това кучето беше изквичало и хукнало към хръстелака, за да ги предупреди, че нещо се задава, което подплаши Сами и той хукна по алеята. Но Кони и Хари бяха останали на тротуара пред очите на хората в ресторанта. После настъпи паузата и двамата трябваше с бягство да спасяват живота си. Когато паузата свърши, те не бяха на тротуара, където бяха застанали преди и за хората вътре просто се бяха стопили във въздуха. И след 8 минути се появиха пак пред тях с бял микробус, окичен с гирлянди червени и зелени лампички. Изненадата и любопитството на управителя бяха напълно разбираеми. Ако шансовете да намерят тик-так и да се справят с него не бяха така нищожни, ако отлитащите секунди не ги приближаваха неумолимо до внезапната смърт, случката пред ресторанта дори би ги развеселила. По дяволите, наистина беше смешно, но това не означаваше, че двамата с Хари имаха време да се смеят. Може би по-късно, ако оцелееха. «Какво е това? Какво става?» Настоя управителят. «Не мога да разбера какви ми ги дрънка вашият занесен лунатик». Под занесен лунатик имаше предвид Сами. «Не е наш», възрази Хари. «Наше, напомни му Кони, и по-добре върви да го търсиш, аз ще се оправя тук». Тя малко се страхуваше, че Хари, притиснат от мисълта за ограниченото време, може да насочи револвера си към управителя и да го заплаши, че зъбите му ще се разлетят във всички посоки, ако не си затвори устата и не се прибере вътре. Колкото и да одобряваше по-настъпателния подход на Хари към някои проблеми, за него си имаше време и място, а тук щеше да е крайно неподходящ. Хари тръгна да търси Сами. Кони прегърна управителя през раменете и го поведе по пътеката към входа на ресторанта. Говореше меко, но властно. Обясняваше му, че тя и детектив Лайън имат важна и спешна полицейска задача и най-искрено го убеждаваше, че ще се върне да му изясни всичко, дори това, което в момента му изглежда необяснимо веднага, щом се преодолее сегашната ситуация. Като се вземеше предвид, че обикновено Хари се заемаше да успокоява хората, а тя да ги тревожи, можеше да се каже, че успехът и с управителя на ресторанта бе наистина голям. Нямаше никакво намерение да се връща и да му разказва каквото и да било, пък и не й беше ясно как да обясни разтварянето им във въздуха за околните. Все пак управителят се успокои и Кони успя да го убеди да се прибере вътре заедно с сервитьора, който играеше ролята на негов телохранител. Тя провери в храстите само да се убеди в това, което предварително и беше известно, кучето вече не се криеше там. Беше изчезнало. Отиде при Хари и Сами на тротуара, точно когато скитникът казваше. «Откъде да знам къде живее?» Той е извънземен, далече от планетата си, сигурно крие космическия кораб някъде наблизо. Хари му отговори по-търпеливо, отколкото очакваше Кони. Остави тази работа, не е извънземен. Той е. Излая куче и ги сепна. Кони се завъртя като ожилена и видя кучето с клепналите уши. Стоеше на високото, точно на ъгъла в южния край на пресечката. Следваха го жена и около 5-годишно момченце. Щом кучето видя, че е привлякло вниманието им, то захапа джинсите на момчето и нетърпеливо го задърпа. След няколко стъпки го пусна, затича към Кони, спря на половината разстояние между неговите хора и нейните, излая към нея, излая към жената с момчето, после пак към Кони, после приклекна и се заоглежда ту наляво, ту надясно, сякаш искаше да каже, «Е, не свърших ли добра работа?» Жената и момчето изглеждаха изпълнени с любопитство, но изплашени.
Майката беше привлекателна в някои отношения, а детето беше сладко, спретнато и чистичко облечено. Ала двамата имаха умореното изражение на преследвани хора, на които улиците са до болка познати. Кони бавно се доближи до кучето с усмивка. Отмина го, то се надигна и тръгна до нея, задъхано и ухилено. Имаше нещо загадъчно и страховито в този миг. Кони долавяше, че каквато и връзка да се установеше между тях, тя щеше да е на живот и смърт за нея и Хари, а може би за всички тях. Нямаше никаква предварителна представа какво ще им каже, но като приближи, ги попита. Вие също ли сте имали необичайни преживявания напоследък? Жената примигна изненадано. Необичайни преживявания. О, да. Божичко, да, разбира се. Трета книга. Малка къщичка в гората, далече някъде в Китай. Така разказват някои хора. Животът просто се не трай, и радост рядко го спохожда. Горчиви като драконови сълзи, се леят водопади грижи. Мъка годините разкъсва, и ден след ден тъга се ниже. Далече някъде в Китай. Все тъй разказват някои хора. И малко радост може да сияй. В живота инак сив. Безспорно. Подправката за него често, са драконовите сълзи горчиви. Че с подправката по-лесно, ще имат вкус нелеките години. Тъй както на ориза блудкав, горчивите сълзи придават аромат, радят се след меди и грижи, все пак и радости в трудния ни свят. Книга на преброените тъги, шеста част, едно, сега те знаят. Той е добро куче, добро куче, добро. Всички вече са заедно. Жената и момчето, миризливият мъж, не чак толкова миризливият и жената без момче. Всички миришат на допира на нещото, което убива и затова знаеше, че трябва да ги събере заедно. Те също го знаят. Знаят защо са заедно. Стоят пред мястото, където хората ядат, говорят си, говорят бързо, всички са развълнувани, от време на време всички говорят заедно, а жените, момчето и не чак толкова миризливият внимават да държат миризливия в страни от посоката, където духа вятърът. Непрекъснато се навеждат, за да го погалят, да го почешат за душите, да му кажат, че е добро куче, добро и още разни работи, които той не разбира. Това е най-хубавото. Толкова е хубаво да те галят, да те чешат и да те харесват хора, за които е сигурен, че няма да подпалят козината му, хора, които изобщо не миришат на котка. Веднъж, дълго след момиченцето, което го наричаше принц, имаше едни хора, взеха го при себе си, хранеха го, бяха мили с него, викаха му Макс, но имаха котка. Голяма котка. Зла. Котката се казваше Пухчо. Макс се отнасяше добре с Пухчо. Никога не го гонеше. Тогава Макс никога не гонеше котки. Е, почти никога. Някои котки му харесваха. Но Пухчо не харесваше Макс, не искаше да живее в мястото, където има хора, затова понякога крадеше храната на Макс или пишкаше в паничката му за вода. През деня, когато милите хора излизаха от своето място и отиваха на друго, Макс и Пухчо оставаха сами. Пухчо почваше да мяука, полудяваше, плюеше, плашеше Макс и го гонеше нагоре-надолу. Или скачаше от високо върху Макс. Голяма котка. Мяукаше. Плюеше. Луда. Така Макс разбра, че мястото е на Пухчо, не на Макс, само на Пухчо и си тръгна от приятните хора и пак си остана само приятелче. От тогава, винаги когато намери мили хора, които искат да го вземат в своето място и да го хранят всеки ден, се тревожи дали не миришат на котка, дали ако тръгне с тях, зад вратата няма да го чака Пухчо. Голям. Злобен, луд. Затова сега е приятно, че никой от тези хора не мирише на котка, защото ако поискат да бъдат едно семейство с него, той ще е в безопасност и няма да се притеснява, че ще има котешка пикня в паничката. След малко те така почват да се вълнуват от разговора, че забравят да го галят и да му повтарят, че е добро куче. Отекчава се. Прозява се. Ляга на земята. Може и да поспи. Изморен е. Толкова е трудно да прекараш деня като добро куче. Тъкмо тогава вижда хората в мястото, където ядат. Те гледат през прозорците. Интересно. Стоят до прозорците и гледат навън. Гледат към него. Сигурно мислят, че е сладък. Може би искат да му дадат храна. Защо пък да не искат да му дадат храна? Затова става и тръгва към мястото, където хората ядат. Вдига глава. Подскача. Върти опашка. Те обичат такива работи. Стига до вратата, чака. Никой не отваря. Слага лапа върху нея. Чака. Никой. Драска. Никой.
Излиза напред, за да го видят хората отвътре. Маха с опашка. Накланя глава, на остре ухо. Виждат го. Той знае, че го виждат. Пак отива до вратата. Чака. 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 Драска. Никой. Може би не знаят, че иска храна. Или се плашат от него, мислят, че е лошо куче. Но той не прилича на лошо куче. Как може да се плашат? Не знаят ли кога да се плашат и кога не? Никога не би скачал върху тях от високо или да им пикае в паничките за вода. Глупави хора. Глупави. Накрая решава, че няма да получи храна, затова се връща при добрите хора, които събра заедно. Върви с високо вдигната глава, подскача, върти опашка само за да покаже на онези хора отвътре какво изпускат. Приближава се до жените, момчето, миризливия и не чак толкова миризливия и разбира, че нещо не е наред. Усеща го и го подушва. Те са оплашени. Това не е ново. Всички бяха оплашени, когато ги подуши за пръв път. Но сегашната оплаха е различна. По-лоша. Освен това има следа от миризмата, която казва лягай и умирай. Животните понякога миришат така, когато остареят или са прекалено уморени и болни. Хората по-рядко. Въпреки, че познава едно място, където хората миришат точно така. Беше там същата вечер с жената и момчето. Интересно. Интересно, но лошо. Тревожи се, че добрите хора носят миризмата, която казва лягай и умирай. Какво им става? Не са болни. Може би миризливият е малко болен, но не и останалите. Не са и стари. Гласовете им също са различни. Малко развълнувани, но не толкова като преди. Малко поизморени. Малко натъжени. И още нещо. Какво? Нещо. Какво? Какво? Души поред краката им, души, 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 души. Дори миризливия изведнъж разбира какво не е наред, но не може да повярва, просто не може да повярва. Смаяне. Смаян. Дръпва се и ги оглежда смаяно. Всичките излъчват миризмата, която казва, аз ли да го преследвам или то да ме преследва? Да бягам ли или да се бия? Огладнял ли съм достатъчно, за да изровя нещо от тази дупка и да го изям или да чакам, за да видя дали хората ще ме нахранят? Така миришат тези, които не знаят какво да правят, другата миризма на страха. Точно както сега. Те се страхуват от нещото, което убива, но и от това, че не знаят какво да правят по-нататък. Смаяне, защото той знае какво да се прави, а дори не е човек. Но понякога хората много се бавят, такива са си. Добре де. Ще им покаже какво да направят. Почва да лай, разбира се, всички го поглеждат, защото не е куче дето лай за щяло и не щяло. Гледат го. Той е смаян. Затичва се към тях, лай, обръща се, пак тича надолу по хълма, тича, тича, спира, поглежда назад, пак лай. Те говорят. Гледат го и говорят. Май почват да разбират. Затова той пак се затичва, обръща се, поглежда назад, лай. Те са развълнувани. Разбират. Смайващо. Две. Не знаеха къде ще ги отведе кучето, пък и всички смятаха, че петимата са прекалено необичайна групичка, за да се разхождат пеша в 2 часа след полунощ. Решиха да проверят дали Рошлю ще е готов да тича пред колата и да им показва пътя както сега, защото в колата нямаше да бият на очи. Джанет помогна на детектив Галивър и детектив Лайън бързо да свалят гирляндите с лампички от микробуса. Бяха прикрепени на места с метални скоби, на места с лепенки. Съмняваха се, че кучето ще ги заведе право при този, когато наричаха Тик-так. За всеки случай обаче беше най-разумно да не привличат вниманието към себе си с зелени и червени лампички. Докато работеха, сами Шамроу се мотаеше около Форда и им разказваше не за пръв път, че е бил глупак и пропаднал, но след всичко това ще обърне нова страница. За него беше важно да повярват в искреността на обещанието му да почне нов живот, сякаш първо трябваше да повярват другите, за да убеди и себе си. Никога не съм смятал, че имам нещо, от което светът се нуждае, приказваше сами, мислех си, че 5 пари не струвам, че съм жалък лицемер, бъбривец, а отвътре нищо. А ето сега спасявам света от извънземен. Добре де, всъщност не е извънземен и не спасявам света сам, но все пак е сигурно, че помагам при спасяването. Джанет все още бе слисана от това, което направи Рошлю. Никой от тях не знаеше със сигурност откъде е разбрал, че петимата живеят под една или съща странна заплаха или че ще е по-добре за тях да са заедно. Ясно им беше,
че сетивата на животните в някои отношения са по-слаби от човешките, но в други са много по-силни и че освен обикновените пет сетива имат и други. Но след всичко това Джанет нямаше да може да погледне друго куче или въобще друго животно със същите очи като досега. Оказа се, че може би най-умната постъпка в живота й е била да прибере кучето и да го храни в най-трудните за самата нея времена. Джанет и двамата детективи свалиха лампичките, прибраха гирляндите и ги сложиха отзад в багажника. Отказах се от пиенето завинаги, бъбреше сами и се мъкнеше след тях към задната врата. Можете ли да повярвате? И все пак е вярно. Никога вече. Нито капка. Край. Рошлю седеше на тротуара с Дани под една улична лампа, гледаше ги и търпеливо чакаше. Отначало, като разбра, че госпожица Галивър и господин Лайън са полицейски детективи, Джанет изпита желание да си плюе на петите. Та нали бе оставила мъртвия си съпруг, убит от самата нея, да гние под пясъците на пустинята в Аризона. Джанет не знаеше дали тялото още се намира там, където го бе заровила. Ако бяха намерили трупа на Винс, може би я търсеха за разпит, а не беше изключено да имат дори заповед за арестуване. Освен това никога през живота си не бе имала приятел от тези среди, с изключение може би на господин Ишигура от клиниката Pacific View. Смяташе ги за различна порода, хора, с които няма нищо общо. Ала госпожица Галивър и господин Лайън изглеждаха сериозни, любезни и добронамерени. Не вярваше, че са от хората, които ще позволят да й отнемат Дани. Пък и Джанет имаше нещо общо с тях, не на последно място волята за живот и желанието да хванат Тик-Так преди той да ги е хванал. Бе решила да се добери на детективите, главно защото нямаше друг избор, всички бяха въвлечени. Друга причина да им повярва беше доверието на кучето към тях. Сега е 2:55, каза детектив Лайън, като погледна ръчния си часовник. Хайде да побързаме, за Бога! Джанет извика Дани. Двамата седнаха отзад в микробуса заедно с Сами Шамрол, който с трясък затвори задната врата. Детектив Лайън седна зад вулана, включи двигателя и запали фаровете. В микробуса нямаше преграда между предната седалка и задната част. Джанет, Дани и Сами се скупчиха напред, за да гледат през предното стъкло. Над магистралата започнаха да се извиват змиевидни струйки лека мъгла от океана. Фаровете на насрещна кола, единствената по шосето, осветиха ленивата мъгла точно под най-подходящия ъгъл, за да я обагрят в цветовете на дъгата. Шарената лента се изви между двата тротуара. Колата мина през нея и отнесе цветовете в мрака. Детектив Галивър все още стоеше на тротуара с Рошлю. Детектив Лайън освободи ръчната спирачка, включи на скорост и леко повиши глас. Добре, готови сме. Детектив Галивър заговори на кучето и почна да прави знаци с ръце. Рошлю я гледаше очудено. После разбра, че искат от него да ги заведе там, където той самият преди няколко минути искаше да отидат. Тръгна надолу по склона в северна посока. Измина около 1/3 от пресечката, спря и се обърна да види дали детектив Галивър го следва. Явно му харесваше, че е останала при него. Рошлю помаха с опашка. Детектив Лайън вдигна крака си от спирачката и пусна колата по склона. Караше успоредно с детектив Галивър, за да покажат на кучето, че и колата го следва. Скоростта не беше висока, но Джанет се хвана за седалката на детектив Лайън, за да запази равновесие. Сами се вкопчи в облегалката на предната седалка до шофьора. Дани се държеше с една ръка за колана на Джанет и се повдигаше на пръсти, за да гледа какво става отвън. Когато детектив Галивър почти стигна до кучето, то пак тръгна, изтича до края на пресечката и на кръстовището се обърна. Погледна жената, която вървеше след него, после хвърли бърз поглед към микробуса, след това към жената и пак към колата. Беше умно куче, щеше да разбере. Да можеше само да говори и да ни каже това, което ни трябва, въздъхна детектив Лайън. Кой? Попита Сами. Кучето. Детектив Галивър последва Рошлю през кръстовището и до половината на следващата пресечка. Спря и изчака детектив Лайън да я настигне. Увери се, че кучето гледа към тях, после отвори вратата и влезе в колата. Кучето седна и се втренчи в тях. Детектив Лайън пусна колата по инерция малко напред. Рошлю на остри уши. Колата се движеше. Кучето стана и се запъти още на север. Спря, погледна да види дали колата го следва и продължи по пътя си. Добро куче, зарадва се детектив Галивър. Много добро куче, потвърди детектив Лайън.
Най-доброто куче, гордо се обади Дани. Прав си, каза сами Шамрон и се опита да погали момчето по главата. Дани се обърна към Джанет и проплака. Мамо, този човек смърди. Дани. Смърмри го тя ужасена. Няма нищо, успокои я сами. Приготви се да произнесе поредното си искрено, но многословно разкаяние. Вярно е. Смърдя. Отвратителен съм. Колко време прекарах така? Но сега всичко свърши. И знаете ли защо бях толкова отвратителен? Защото си въобразявах, че знам всичко. Мислех, че разбирам какво точно е животът, пълна безсмислица, без никаква загадка, чиста биология. Но след всичко това, след тази нощ, вече гледам по-различно на нещата. В края на краищата не съм всезнаещ. Вярно е. По дяволите? Нищичко не знам. В живота има много загадки, нещо повече от биология. И ако има нещо повече, тогава за какво са ти вино, кокаин или нещо подобно? Не. Никога. Нито капчица. Край. След още една пресечка кучето зави надясно и тръгна на изток по стръмна улица. Детектив Лайън последва кучето и погледна часовника си. 2 часа. По дяволите, времето лети. По улицата Рошлю вече почти не се обръщаше. Беше сигурен, че не са го изоставили. Тротуарът бе осеян с будливи червени цветове от големите дървета по цялата улица. Рошлю подуши няколко, без да се отклонява от източната посока и кихна няколко пъти. Изведнъж Джанет се сети на къде ги води кучето. Клиниката на господин Ишигура. Каза тя. Детектив Галивър се обърна от предната седалка и я погледна. Знаеш ли къде отива? Бяхме там за вечеря. В кухнята, обясни Джанет и възкликна, Божичко, горката жена без очи. Клиниката Pacific View се намираше на следващата пресечка. Кучето се изкачи по стълбите и седна пред вратата. 3. След часовете за посещение нямаше дежурен администратор. Хари надзърна през стъкленото прозорче в горната част на вратата. Фоайето беше полуосветено и съвършено празно. Натисна звънеца. По домофона се обади женски глас. Хари се представи като полицай по спешна задача. Жената се разтревожи и прояви готовност да съдейства. Хари 3 пъти погледна часовника си, преди жената да се появи в фоайето. Всъщност, тя не се забави кой знае колко. Просто Хари си мислеше за Рики Естефан и за момичето с откъснатата ръка на купона. Всяко примигване на червената лампичка на циферблата отмерваше 1 секунда приближаване и до неговата екзекуция. Сестрата, която се представи като старшата сестра на нощната смяна, беше схватлива филипинка, дребничка, но не крехка. Когато видя Хари през портала, отношението й се промени. Не искаше да му отвори. Преди всичко не вярваше, че е полицай. Хари не я обвиняваше, че е мнителна, защото след преживяното през последните 12 или 14 часа той приличаше на бездомник, който живее на улицата. Всъщност, сами Шамрол живееше в съндък и Хари не изглеждаше чак толкова зле, но все пак приличаше по-скоро на нещастник, задължен до гроб на армията на спасението. Сестрата леко открехна вратата, без да маха веригата, която беше толкова масивна, сякаш бе направена за охрана на силози за ядрени ракети. Поиска полицейската му карта. Въпреки че снимката беше достатъчно немилостива към него, като показваше явна прилика с лицето му в сегашното състояние, сестрата не му повярва, че е представител на закона. Старшата сестра сбърчи носле и попита. Какво още имате? Хари силно се изкушаваше да извади револвера, да го пъхне в процепа и да я заплаши, че зъбите й ще се разлетят във всички посоки. Но жената беше най-малко на 35 и не беше изключено да е израсла и да се е закалила от режима на Маркос, преди да емигрира в Съединените щати. Затова можеше просто да му се изсмее в лицето, да мушне пръст в цевта и да му каже да върви по дяволите. Той предпочете да избута пред себе си Кони Галивър, която за пръв път изглеждаше по-представителна от него. Тя се ухили през стъклото на дребничката Флоренс Найтингейл с гестаповска неумолимост, заприказва любезно и веднага показа поисканите документи за самоличност. Като че се опитваха да влязат в главния трезор на Форт Нокс, а не в тиха част на клиника. Хари погледна часовника. Беше 2 часа и 3 минути. От краткия им опит с тик-так Хари предполагаше, че на техния психопат, който му напомняше за Хари Худини, му трябваше час или по-скоро час и половина почивка между появяванията, за да презареди свръхестествените си батерии.
Горе-долу толкова време трябваше на иллюзионистите да напъхат всички копринени шалчета, гълъби и зайци по ръкавите си, за да се подготвят за вечерното представление. В такъв случай бяха в безопасност поне до 2:30 и дори може би до 3 часа. По-малко от час отдих. Хари така се вторачи в мигащата червена светлинка на циферблата, че не чу какво приказва Кони на сестрата. Или бе омаяла жената, или я бе заплашила много здраво, защото веригата изщрака, вратата се отвори, служебните им карти бяха върнати с усмивка и те бяха поканени в Pacific View. Старшата сестра май поразмисли, като видя Джанет и Дани, застанали на по-низките стъпала. Още повече се навъси при вида на кучето, въпреки че то въртеше опашка и имаше ухилена и безспорно сладка муцуна. Но когато видя и помириса сами, пак стана почти непристъпна. За полицаите, както и за продавачите, които обикалят по къщите, най-трудно е да минат през вратата. Веднъж влезли вътре, Хари и Кони вече не можеха да бъдат помръднати като всеки продавач на прахосмукачки, твърдо решил да разпръсне предварително приготвения буклук върху килима, за да демонстрира прекрасните качества на стоката си. Когато разбра, че съпротивата ще смути пациентите повече, отколкото примирението, филипинката произнесе няколко мелодични думи на своя език, които според Хари бяха проклятие за техните прародители и потомството им, и ги поведе към стаята на пациентката, която търсеха. Никак не беше чудно, че в голямата клиника имаше една единствена сляпа жена, чието клепачи бяха зашити над празните очни кухини. Казваше се Дженифър Дракман. Красивият, но затворен син на госпожа Дракман, както разбраха от доверителния шепот на сестрата на път за стаята, плащал за денонощно дежурство на най-добрите частни болногледачки без почивен ден, за да се грижат за психично отклонената му майка. Била единствената пациентка в Pacific View, която получавала такива задушаващи грижи като допълнение към и без това екстравагантно голямото разнообразие от предлаганото като минимум обслужване в клиниката. Тези и други многозначителни думи на старшата сестра показаха ясно, макар и в учтива форма, че синът не й допада, че частните болногледачки са излишни и обиждат персонала и че пациентката според нея е страшна. Частната болногледачка от нощната смяна беше необичайно красива чернокожа жена на име Таня Дилейни. Тя се поколеба дали е разумно да им позволи да безпокоят пациентката по никое време, макар и сред тях да имаше полицай. За миг им се стори, че болногледачката ще се окаже по-трудно препятствие от старшата сестра. Измършавялата, бледа, костелива жена в леглото представляваше ужасна гледка, но Хари не можеше да откъсне поглед от нея. Тя привличаше вниманието, защото зад ужасното и сегашно състояние прозираха едва доловими следи от минала красота като призрак, който обитава измъченото лице и тяло и отказва да ги напусне изцяло. Сравнението между това, което най-вероятно е представлявала като млада и сегашния й вид, вледеняваше. До сега спеше, прошепна Таня Дилейни. Всички шепнеха. Болногледачката стоеше между тях и леглото, показваше, че изпълнява задълженията си. Не й се случва често да спи спокойно, затова не бих искала да я будя. Зад натрупаните възглавници и лицето на пациентката се виждаше нощното шкафче, върху което стояха поднос с коркова подложка за хромирана такана с вода и лед и снимка в обикновена черна лакирана рамка. На снимката беше хубав млад човек на около 20 години. Орлов нос. Гъста черна коса. Бледите очи изглеждаха сиви на черно-бялата снимка и сигурно бяха сиви и в действителност, точно като леко потъмняло сребро. Това беше момчето с сините джинси и тениската с надпис Тикейт, момчето, което облизваше устни с розовия си език при гледката на потъналите в кръв жертви на Джеймс Одегард. Хари си спомни пламналата в очите му омраза, когато го изблъска зад бариерата и го унижи пред тълпата. Той е, каза тихо Хари с изненада в гласа. Таня Дилейни проследи погледа му. Брайан, синът на госпожа Дракман. Хари се обърна да срещне погледа на Кони. Той е. Неприлича на човека с плъховете, обади се сами. Беше се преместил в най-далечния ъгъл на стаята, може би се беше сетил за широко разпространеното убеждение, че слепите компенсират загубата на зрението с по-изострени слухи и обоняние. Джанет Марко притисна съненото момче още по-силно до себе си и се загледа разтревожено в снимката. Кучето изскимтя кратко и тихо. Кони се обърна към Хари. Ако синът ти наистина плаща всички сметки. О, да, той ги плаща, намеси се сестра Дилейни.
Толкова е грижовен към майка си. Тогава деловодството има адреса му, продължи Кони. Хари поклати глава. Старшата сестра по никакъв начин няма да ни допусне да прегледаме счетоводните книги. Ще ги брани до смърт, ако не й представим заповед за обиск. Настоявам да си тръгнете, преди да сте я събудили, каза сестра Дилейни. Не спя, обади се бялото плашило в леглото. Затворените завинаги клепачи не помръдваха, бяха отпуснати, сякаш мускулите бяха атрофирали с годините. И не искам снимката му да стои тук. Той ме принуждава да я държа. Госпожо Дракман. Подай Хари. Госпожица. Те ме наричат госпожа. Не е вярно, такава госпожа няма, гласът ти беше тих, но не пресеклив. Остър. Студен. Какво сте намислили с него? Госпожице Дракман, поправи се Хари, ние сме от полицията. Трябва да ви зададем няколко въпроса във връзка с сина ви. Ако имаха възможност да научат нещо повече от адреса на Тик-Так, Хари смяташе, че трябва да се възползват. Майката можеше да им разкаже нещо, което да им посочи някоя уязвима страна на необикновеното й отроче, дори и да нямаше представа за истинския му характер. Тя замълча за миг и прехапа устни, здраво стиснати и съвсем безкръвни, почти сиви. Хари погледна часовника си. 2:08. Измъчената жена вдигна рука, тънка и зловеща като на хищна птица, и се хвана за решетката на леглото. Таня, би ли ни оставила насаме? Болногледачката понечи да възрази, но пациентката повтори молбата по-остро, почти като заповед. Веднага след като Таня Дилейни излезе и затвори вратата зад себе си, Дженифър Дракман попита. Колко сте? 5, отговори Кони, без да брои кучето. Не всички сте полицаи и не сте тук само по полицейска работа, заяви Дженифър Дракман с прозорливост, която сигурно бе разбила като компенсация през дългите години слепота. Нещо в гласа й, някаква нотка на събудена надежда накара Хари да й каже истината. Така е. Не всички сме полицаи и не сме тук само като полицаи. Какво ви е направил? Попита жената. Беше им направил толкова много, че нито един от тях не намери думи да се изрази кратко и ясно. Жената правилно изтълкува мълчанието и продължи. Знаете ли какво представлява той? Въпросът беше необичаен и показваше, че майката поне отчасти е наясно с особеностите на сина си. Да, отвърна Хари, знаем. Всички мислят, че е много добро момче, сподели майката с треперещ глас. Не искат да ме чуят. Глупаци. Не слушат. Толкова години. Не ми вярват. Ние ще ви изслушаме, увери я Хари, и вече вярваме. По измъченото лице пробягна сянка на надежда, но тя бе толкова необичайна за него, че бързо изчезна. Жената повдигна глава от възглавниците. Дори това движение изискваше от нея големи усилия, под съсухрената кожа на шията изпъкнаха жилите. Мразите ли го? След кратко мълчание Кони отговори. Да, аз го мразя. Да, обади се и Джанет Марко. Мразя го почти толкова, колкото мразя себе си, каза болната. Гласът ѝ сега звучеше горчиво. Следите от красота се стопиха. Жената се превърна в олицетворение на грозотата, гротескна фигура. Ще го убиете ли? Хари се чудеше как да отговори. Майката на Брайан Дракман не се колебаеше толкова. Самата аз бих го убила, да, бих го убила. Но съм толкова слаба. Съвсем слаба. Ще го убиете ли? Да, престраши се Хари. Няма да е лесно, предупреди жената. Не, няма, съгласи се Хари и пак погледна часовника си. А и нямаме много време. 4. Брайан Дракман спеше. Дълбок, спокоен, сън. Възстановителен. Сънуваше могъщество. Беше гръмоотвод. В съня му беше ден, но небето беше притъмняло като през нощта, забулено от черните облаци на страшния съд. От тази буря, която щеше да сложи край на всички бури, в тялото му се вливаше електричество, а от ръцете си можеше да изпраща мълнии и светкавици, когато пожелае. Сега той ставаше. Някой ден процесът щеше да приключи и тогава той самият щеше да е бурята, великият разрушител и очистител, който премахва всичко досегашно, къпе света в кръв и вижда в очите на оцелелите по негово благоволение уважение, обожание, любов, любов. 5. В сляпата нощ се извиха невиждащите ръце на мъглата. Бледите и полупрозрачни пръсти се притиснаха любопитно към прозорците на стаята, където лежеше Дженифър Дракман.
Светлината от лампата се отразяваше в студената пот, избила поканата и хвърляше от блясъци върху неръждаемата стомана. Кони и Хари стояха до леглото. Джанет седеше на стола на болногледачката и държеше в скута си задрямалото момче. Кучето лежеше в краката и с глава върху лапите. Сами стоеше в тъмния ъгъл, притихнал и тържествен, може би разпознал част от съдбата си в историята, която слушаха. Сбръчканата жена в леглото сякаш още повече се смаляваше, като говореше. Като че изгаряше, за да има енергия да сподели мрачните си спомени. Хари имаше чувството, че е била вкопчена в живота през всички тези години, само за да дойде този миг, да намери слушатели, които няма да мълчат снисходително, а ще й повярват. Гласът й прозвуча като ръждясъл. Той е само на 20 години. Бях на 22, когато забременях с него. Но би трябвало да започна. Няколко години преди неговото зачеване. Простата сметка показваше, че жената е само на 42 или 43. Хари долови сподавените думи и нервното потръпване на Кони и останалите при мисълта колко млада е всъщност Дженифър. Тя изглеждаше не просто стара. Изглеждаше престаряла. Преждевременно състарена не с 10 или дори 20, а поне с 40 години. Мъглата се стелеше все по-гъста зад прозорците, а майката на Тик-Так в това време разказваше как избягала от къщи на 16 години, отекчена до смърт от училището, по-детински възторжена и търсеща вълнуващи преживявания, физически развита не за възрастта си още от 13 годишна, но както разбрала по-късно, емоционално неразвита и много по-глупава, отколкото смятала. В Лос-Анджелис и после в Сан-Франциско, в разгара на култа към свободната любов в края на 60-те и началото на 70-те години едно красиво момиче имало богат избор от мъже с същите разбирания, с които да се съвзема след взетите наркотици и почти безкрайно разнообразие от променящи съзнанието препарати, с които да експериментира. Работила в няколко магазина за психеделични плакати, лампи от лава и приспособления за вземане на наркотици, после решила, че е дошъл мигът да продава и самите наркотици. Като пласьор и като жена, очаровала доставчиците с търговските си способности и с красотата си, имала възможност да опита най-различни екзотични вещества, които иначе не се разпространявали широко по улиците. Халюциногените бяха голямата ми слабост, призна изгубеното момиче, което все още бродеше някъде в душата на старицата в леглото. Изсушени гъби от тибетските пещери, светещи гъби от далечни перуански долини, течности, дестилирани от кактусови цветове и особени корени, стрита кожа на екзотични африкански гущери, око от тритон и всичко, което умните химици можеха да създадат в лабораториите си. Исках да опитам от всичко, по-много и безкрайно, да видя неподозирани гледки, да преживея неща, които човек иначе никога не би могъл да преживее. Въпреки дълбокото отчаяние, до което я бе довел животът, гласът на Дженифър Дракман затрептя от неочаквана мечтателност, странен купнеж. Хари усещаше, че част от Дженифър би искала да преживее същото, ако имаше възможност да избира отново. Студът, който го бе обзел по време на паузата, така и не се бе разтопил изцяло, а сега плъзна чак до мозъка на костите. Провери колко е часът. 2:12. Дженифър продължи по-забързано, сякаш долавяше нетърпението им. През 1972 година добре се наредих. Не била сигурна кой от тримата и партньори бил бащата и все пак отначало се радвала, че ще има дете. Не можела да определи какво точно била научила от жадното поглъщане на препарати, въздействащи върху съзнанието, но смятала, че е натрупала огромна мъдрост, която трябвало да предаде на детето си. В тази логика малко и трябвало, за да реши да продължи и дори да увеличи употребата на халюциногени, като си въобразявала, че от тях ще роди дете с прояснено съзнание. В онези странни години мнозина вярвали, че смисълът на живота може да се намери в опияняващия както с пейоте или че една доза ЛСД открехва вратите към тронната зала на рая, където можеш да зърнеш лицето на Бога. През първите 2-3 месеца Дженифър сияела при мисълта, че може да отгледа съвършеното дете. Защо да не стане у някой нов Дилан, Ленън или Ленин, гений и миротворец, но по-напреднал от тях, защото просветлението му започвало още от утробата благодарение на прозорливостта и дразновението на майка му. После всичко се променило с едно лошо видение. Не помнела всички съставки на химическия коктейл, отбелязал началото на края, но знаела,
че освен всичко друго в него имало LCD и стрит на прах рядък азиатски бръмбър. Вярвала, че е стигнала до най-висшето просветление, но изведнъж светлите, извисяващи халюцинации се сменили с чудовищни видения, които я изпълнили с безименен, но смъртен страх. Дори след като се съвзела и халюцинациите за смъртта и генетичните ужаси отминали, страхът останал и от ден на ден нараствал. Отначало не разбирала неговия източник, ала постепенно се замислила за детето и разбрала, че промененото й съзнание е получило предупреждение, от детето й нямало да стане нов Дилан, то било чудовище, не светлина на света, а носител на мрак. Нямало как да узнае дали опасенията й са верни или са плод на причинена от халюцинациите лудост, дали детето в утробата е било вече мутант или съвсем обикновен плод, защото поради растящия страх прибягнала до действия, които според нея донесли окончателния мутагенен фактори, засилени от наркотиците, превърнали Брайан в това, което е. Искала да абортира, но не потърсила обичайните канали, защото се страхувала от самозваните акушерки с техните куки и потайните лекари, чието алкохолизъм ги подтиквал да престъпват закона. Вместо това използвала извънредно нетрадиционни и затова по-рисковани методи. Това се случи през 72-а, напомни им жената. Тя се вкопчи в решетката и се сгърчи под завивките, за да намести полупарализираното и изтощено тяло в по-удобно положение. Бялата й коса стърчеше като телена. Светлината падна под различен ъгъл върху лицето й. Хари забеляза, че млечно бялата кожа над празните очни кухини е изпъстрена с мрежа от тънки като конец сини капиляри. Часът. 2:16. Дженифър продължи. Върховният съд узакони абортите чак в началото на 73-та, когато бях в 9-я месец. За мене беше много късно. Всъщност, дори абортите да са били разрешени, пак едва ли би отишла в клиника, защото се страхувала от лекарите и им нямала никакво доверие. Първо се опитала да се отърве от нежеланото дете с помощта на мистичен индийски хомеопат, който работел в апартамент в Хайташбъри, центъра на тогавашната контракултура в Сан-Франциско. Отначало и давал да пие билкови отвари, които въздействали върху стените на матката и понякога причинявали спонтанни аборти. Те обаче били безрезултатни и тогава хомеопатът опитал мощни билкови промивки с нарастваща сила, за да отмият плода. И това лечение се провалило. Тогава в отчаянието си Дженифър се обърнала към някакъв шарлатанин, който й предложил модните за кратко време радиеви душове. Твърдял, че не са много радиоактивни, за да повредят майката, но са смъртоносни за плода. Дори този радикален метод се провалил. Струвало й се, че нежеланото дете осъзнава усилията й да се освободи от него и се е вкопчило в живота с нечовешка упоритост. Омразното нещо вече било по-силно от обикновените неродени смъртни, неуязвимо още в утробата. 2:18. Хари изгаряше от нетърпение. Дотук не им бе казала нищо, което да им помогне да се справят с тик-так. Къде можем да намерим сина ви? Дженифър вероятно усещаше, че никога вече няма да срещне такива слушатели и не се канеше да променя историята според техния график, каквато и да беше цената. Очевидно разказът и носеше облегчение. Хари едва понасяше гласа ти, не можеше повече да гледа лицето й. Остави кони до леглото и отиде до прозореца да погледне мъглата, хладна и чиста. Животът се превърна в лошо пътуване, продължаваше Дженифър. Хари се объркваше от речта й, изпъстрена с устарели жаргонни думи. Страхът от нероденото дете бил по-ужасен от всички наркотични преживявания. От ден на ден растяла увереността й, че в утробата й расте чудовище. Имала нужда от сън, но се страхувала да заспи, защото в сънищата се стряскала от видение на насилие, човешко страдание в невъобразими форми и нещо невидимо, което се движи в сянката. Един ден ме намериха на улицата. Пищях, дерях с ногти корема си, исках да разкъсам звяра вътре в мене. Прибраха ме в психиатрията. Оттам я завели в окръг Оринч под грижите на майка й, която изоставила преди 6 години. Резултатите от изследванията показали, че матката е набраздена, има странни сраствания и полипи и кръвната картина е невероятно отклонена от нормата. В нероденото дете не открили нищо ненормално, но Дженифър била убедена, че то е чудовище. Истерията й непрекъснато растяла. Нито светски, нито религиозни съвети можели да уталожат страховете й. Взели я в болница да роди с цезарово сечение заради опитите и да се освободи от детето. Дженифър вече била не просто истерична, а направо полудяла.
Привиждали и се наркотични ужаси, обезобразени тела. У нея се появило безумното убеждение, че ако зърне детето, което ражда, веднага ще пропадне в ада. Раждането било необичайно трудно и продължително и поради психичното й състояние я вързали. Но когато за миг отпуснали каишите, още преди да се появи упоритото дете, тя избола очите си с собствените си пръсти. Хари потръпна, обърнат с гръб към Дженифър и загледан в лицата, които по приумиците на мъглата ту се появяваха, ту изчезваха. И той се роди, въздъхна Дженифър Дракман, роди се. Дори лишена от зрение, тя разбрала тъмната природа на роденото от нея същество. То обаче било сладко бебе, после хубаво момче, така и казвали, и станал красив млад мъж. Годините се нижели, но никой не приемал сериозно параноичните жалби на жена, извадила сама очите си. Хари провери колко е часът. 2:21. Оставаха им още най-много 40 минути в безопасност. А може би значително по-малко. Последваха безкрайни операции, усложнения от бременността, очите, инфекции. Здравето ми непрекъснато се влошаваше, получих няколко удара и повече не се върнах у дома при майка си. Всъщност това не беше лошо, защото той беше там. Много години живях в държавна клиника, исках да умра, молех се да умра, но бях прекалено слаба да се самоубия. Прекалено слаба в много отношения. После, преди 2 години, след като уби майка ми, той ме премести тук. Откъде знаете, че е убил майка ви? Попита я Кони. Той ми каза. И ми обясни как го е направил. Описва силата си, как тя непрекъснато нараства. Дори ми показва някои неща. Вярвам, че може да направи всичко, което казва. А вие? Да, потвърди Кони. Къде живее? Попита Хари все още с лице към мъглата. В къщата на майка ми. Какъв е адресът? Забравила съм много неща. Но това помня. Дженифър им каза адреса. Хари помисли, че знае горе-долу къде се намира мястото. Не беше далече от Пасифик Вю. Още веднъж погледна часовника си. 2:23. Изгарящ от желание да излезе от стаята, и то не само защото трябваше без отлагане да се справят с Брайан Дракман, Хари се извърна от прозореца. Да вървим. Сами Шамроу излезе от тъмния ъгъл. Джанет стана от стола на болногледачката с спящото дете на ръце. Кучето също се изправи. Кони обаче искаше да пита нещо. Подобни лични въпроси до тогава задаваше само Хари, а Кони се мръщеше нетърпеливо, защото подробностите вече бяха изяснени. Защо Брайан непрекъснато идва да ви види? Настоя Кони. Да ме измъчва по всякакъв начин, отвърна жената. И това е всичко. След като може да измъчва всеки, когато си пожелае. Дженифър отпусна ръка от решетката, която досега стискаше здраво, и прошепна. Обич. Идва, защото ви обича? Не, не. Не той. Той е неспособен да обича, не разбира какво значи тази дума, само си въобразява, че разбира. Но иска обич от мене. От подобната на скелет фигура в леглото се изтръгна сух, безрадостен тях. Можете ли да повярвате, че иска точно аз да му дам обич? Хари се изненада от обзелото го неволно съжаление към психично отклоненото дете, дошло нежелано на този свят от душевно болната жена. Болничната стая, макар и топла и удобна, беше последното място на света, където човек би трябвало да търси обич. 6. Мъглата се стелеше над океана и обгръщаше потъналото в мрак крайбрежие. Беше гъста, непрогледна и хладна. Проникваше през заспалия град като призрачна следа от древен океан, чийто прилив се издига високо над сегашния. Хари караше в южна посока по край крайбрежието. Скоростта беше над разумната при ограничената видимост. Ала той смяташе, че рискът от удар отзад отстъпва пред опасността да закъснеят и да пристигнат в къщата на Тик-Так, след като е възвърнал енергията си. Дланите на Хари върху волана бяха влажни, сякаш мъглата попиваше в кожата му. Но в микробуса нямаше мъгла. 2:27. Бе изминал почти цял час, откакто Тик-Так се оттегли да си почива. От една страна, бяха постигнали немалко за толкова кратко време. От друга страна, сякаш потокът на времето не е река, както се пее в песента, а връхлитаща лавина от минути. Джанет и сами седяха тревожно смълчани отзад. Момчето спеше. Кучето изглеждаше неспокойно. Кони светна лампичката на тавана, която обикновено се използва при справки с картата. Провери дали револверът ти е зареден. Тогава за втори път погледна часовника си.
Хари знаеше какво си мисли Кони в момента, ами ако Тик-Так се е събудил, ако е спрял времето, откакто за последен път провери дали оръжието е заредено, ако е извадил патроните и когато и се отдаде възможност да го застреля, изведнъж да се окаже, че той стои насреща и се усмихва, а револверът е празен. На оскъдната светлина проблеснаха всички патрони в барабана. Револверът бе зареден. Кони го прибра и угаси лампата. Хари забеляза колко е уморена. Лицето й изглеждаше изпито, очите, насълзени и зачервени. Тревожеше го мисълта, че ще трябва да дебнат най-опасния престъпник, с когото се бяха сблъсквали в момент на пълно изтощение. Знаеше, че самият той изобщо не е в обичайната си форма. Беше с притъпени сетива и забавени реакции. Кой ще влезе в къщата му? Заинтересува се сами. Хари, аз, отговори Кони. Ние сме професионалисти. Това е единственият разумен ход. Ами ние. Уплаши се Джанет. Ще чакате в колата. Струва ми се, че мога да помогна, каза сами. Да не си посмял, отряза го Кони. Колежката ми носи връзка шперцове, намеси се и Хари. Кони потупа джоба на сакото си, за да провери дали ключовете са още там. А ако не спи? Попита Джанет. Както се вглеждаше в табелките на улиците, Хари отвърна. Ще спи. И все пак ако не спи. Трябва да спи, отсече Хари, с което изчерпа въпроса за ужасяващо ограничените им шансове. 2:29. Проклятие! Преди малко времето бе спряло, сега направо летеше. Улицата се казваше Федерауей. Табелките в Лагуна Бич бяха с прекалено ситни букви и трудно се четяха. Особено в мъглата. Хари се наведе над вулана и се втренчи. Как може да бъде убит? Тревожеше се сами. Не мога да си представя как може да се убие точно човека с плъховете. Е, не можем да рискуваме само да го раним, поне това е съвсем сигурно, каза Кони. Възможно е да умее да се самолекува. Федра, уей! Федра! Хайде, хайде! И ако умее да се самолекува, продължи мисълта и Хари, тази способност има същия източник както другата му сила. Ума, поясни Джанет. Федра, Федра, Федра. Хари намали скоростта, защото беше сигурен, че вече са близо до улицата на Тик-Так, и поясни. Да, силата на волята. Силата на ума. Психичните способности са мощта на ума, а умът се намира в мозъка. Трябва да го простреляме в главата, каза Кони. От близко разстояние, съгласи се Хари. Изражението на Кони беше мрачно. Няма друга възможност. Такова копеле не е засът с съдебни заседатели. Трябва да повредим мозъка му мигновено, да го убием на място, за да няма време да отвърне на удара. Хари си спомни как големът скитник хвърляше огнени кълба в спалнята му и как от всякъде изригваха нажежени до бяло пламъци, и добави. Да, разбира се, че не бива да има време да отвърне на удара. Хей, намерихме я. Федра, уей. Адресът, който им даде Дженифър Дракман, се оказа на по-малко от 2 мили от клиниката Pacific View. Намериха улицата в 2 часа и 31 минути, малко повече от час, откакто паузата почна и завърши. Всъщност улицата беше доста дълга, макар и на нея да се намираха само 5 къщи с изглед към океана. Сега тънеше в мъглата. От ранна пролет до късна есен цялото крайбрежие гъмжеше от туристи, които търсеха паркинг близо до плажовете и затова още в началото бе поставен знак частно владение. Колите на нарушителите се преместват без предупреждение. Нямаше обаче бариера, която да ограничава достъпа до улицата. Хари не зави. Разстоянието бе достатъчно късо, а и микробусът щеше да вдигне излишен шум и да събуди заспалите по това време на нощта. Продължи напред и спря на 50 метра нагоре по магистралата. Звезда, звезда, звезда. Всичко се оправя, всички са заедно, значи може да станат едно семейство и да искат да имат куче, което да хранят редовно и да живеят на топло и сухо място. А после изведнъж всичко се обърква. Смъртта приближава. Жената, която няма момче. Не толкова миризливият. Те седят на предните седалки и около тях се усеща как смъртта приближава. Може да долови неопределената и миризма върху тях. Вижда я, макар и външно двамата да не са се променили. Тя е безшумна, но той я чува в техните звуци. Ако ги близнеше по ръцете и лицата, приближаването на смъртта няма да има собствен вкус, но ще присъства. Ако те го погалят или почешат, допирът на пръстите им ще я издаде. Смъртта приближава. Това е едно от нещата, които усеща, без да знае как.
Смъртта приближава. Трепери. Не може да престане. Смъртта приближава. Лошо. Много лошо. Най-лошото. Трябва да направи нещо. Но какво ли? Какво? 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 Не знае кога и къде ще дойде смъртта. Не знае дали тя ще дойде при двамата или само при единия. Може и да е само при единия, а той да го усеща по двамата, защото са заедно. Не успява да долови това нещо така отчетливо, както безбройните миризми на смърдливия или страха по всички останали, защото то по-скоро се усеща, отколкото да се подуши или опита, студ, мрак, дълбина. Смъртта приближава. И така. Направи нещо. И така. Направи нещо. Какво, какво, какво? Звезда, звезда, звезда. След като Хари изключи двигателя и угаси фаровете, тишината стана дълбока като по време на паузата. Кучето беше възбудено, душеше и скимтеше. Ако залаеше, стените на микробуса щяха да заглушат шума. Освен това Хари беше сигурен, че са достатъчно далече от къщата на Тик-Так, за да го събуди кучешки лай. Сами пръв наруши мълчанието. Колко време да изчакаме, ако... Нали разбирате? Ако не се справите с него и той ви хване... Извинявайте, но не мога да не попитам. След колко време да бягаме? Ако ни хване, никъде не можете да се скриете, отвърна Кони. Хари се обърна и ги погледна. Да. Той ще се замисли как, по дяволите, сме го открили и след като ни убие, ще настъпи още една пауза, за да провери всичко. Ако ни хване, вие веднага ще разберете, защото само няколко секунди след като потече реалното време, някой от неговите големи ще се появи право тук, в колата при вас. Сами примигна и облиза напуканите си устни. Тогава, за Бога, постарайте се да го убиете. Хари тихо отвори вратата. Кони също слезе. Кучето се промъкна между предните седалки и се измъкна заедно с Хари, преди още той да разбере какво става. Хари се помъчи да хване кучето, което се стрелна по край него, но не успя. Рошлю, не! Прошепна той. Кучето не му обърна никакво внимание и се запъти към задната част на микробуса. Хари го последва. Кучето хукна, Хари направи опит да го настигне, но Рошлю беше по-бърз и изчезна в гъстата мъгла в северна посока, по улицата, където се намираше къщата на Дракман. Хари тихичко проклинаше, когато Кони го настигна. Не бива да ходи там, прошепна тя. Защо? Божичко, ако направи нещо и събуди Тик-Так. Хари погледна часовника си. 2:34. Имаха най-много 20 или 25 минути. Или пък вече бяха закъснели. Той реши, че няма за кога да мислят за кучето. Запомни, предупреди я Хари, право в главата. Бързо и от упор. Няма друг начин. Стигнаха до ъгъла на магистралата и Федралуей. Хари погледна назад. Микробусът бе изчезнал в мъглата. 7:01. Не го е страх. Не. Не го е страх. Той е куче, има остри зъби и ногти, силен и бърз. Пълзи, промушва се по край гъст, висок олеандър. После стига до познатото място, където живеят хора. Високи бели стени. Тъмни прозорци. Близо до покрива свети квадратче бледа светлина. Миризмата на нещото, което убива, се носи в мъглата. Но както винаги при мъгла, тя се размива и трудно се проследява. Желязната ограда. Тясно е. Извива се. Готово. Внимателно на ъгъла на мястото, където живеят хора. Лошото нещо беше там последния път, стоеше зад него и носеше торби с храна. Шоколад. Сладкиши. Пържени картофи. Не получи нищо. Но едва не го хвана. Затова сега много внимателно по край ъгъла. Души, души, души. После вдигни глава и погледни. Никаква следа от младия човек, който е лошото нещо. Бил е там, но сега го няма. До тук не е страшно. Зад мястото, където живеят хора. Трева, пръст, някакви плоски камъни, каквито хората много обичат да слагат. Храсти. Цветя. Вратата. И малката вратичка за кучета отдолу. Внимавай. Души. Миризмата на младия човек, който е лошото нещо, е много силна. Не го е страх. Не, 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 не. Той е куче. Добро куче, добро. Внимателно. Бутва с глава вратичката за кучета и я отваря. Тя леко проскърцва. Мястото, където хората ядат. Тъмнина. Тъмнина. Вътре е. Звезда, звезда, звезда. Леко флуоресциращата мъгла пречупваше всяка светлинка по федрала и от ниските лампи в форма на гъба пред една от къщите до осветение номер на друга.
Нощта сякаш ставаше по-светла. Ала тази размита, безформена осветеност бе измамна, защото не разкриваше нищо, а забулваше много неща. Хари почти не виждаше къщите, по край които вървяха. Само разбираше, че са големи. Първата беше в модерен стил, с остри ъгли, които прозираха през мъглата. Останалите бяха в по-стар средиземноморски стил, който напомняше за по-благодатни периоди в историята на Лагуна от края на хилядолетието. Закриваха ги високи палми и фикуси. Федралей се виеше по малък нос, издаден над брега. Според преждевременно състарената жена в клиниката, къщата на Дракман беше последна, точно над вълнолома. Като имаше предвид колко много от изпитанията му напомнят най-мрачните приказки, Хари изобщо нямаше да се изненада, ако изведнъж пред очите им изникнеше тайнствена горичка с облещени бухали и дебнещи вълци, а в нея се гушеше мрачната, зловеща къща на Дракман според отколешната традиция на приказките за вещици, магиосници, злобни джуджета и тям подобни. Хари едва ли не се надяваше къщата да е точно такава. Това би бил успокояващ признак на подреденост. Но когато стигнаха до адреса на Дракман, традицията се поддържаше само от гъстата мъгла. В градината и в архитектурата нямаше нищо от мрачните предания за страшни къщички в гората. Също както при съседите, в малкия преден двор растяха палми. Дори през мъглата се виждаха бугенвилиите, които пълзяха по белите стени и стигаха до червените керамиди на покрива. Алеята бе осеяна с ярките им цветове. Лампата над гаража осветяваше номера на къщата и се отразяваше в капчиците роса по стотиците цветове на бугенвилиите като в скъпоценни камъни. Гледката беше красива. Хари изпита необясним гняв при вида на тази красота. Вече нищо не беше както трябва, стопиха се и последните надежди за подреденост на света. Бързо провериха северната и южната част на къщата за следи от хора. Две светлини. Едната беше на последния етаж отзад на южната страна. Малък прозорец, който отпред не се виждаше. Сигурно беше спалнята. Ако настина бе така, Тик-Так сигурно се беше събудил или пък изобщо не бе лягал. Освен ако някои деца не могат да заспиват на тъмно, а Тик-Так в много отношения беше дете. 20 годишно, побъркано, зло, извънредно опасно дете. Втората светлина се виждаше от към северната страна, на първия етаж на задния, т.е. западния, ъгъл. Тя беше на партера. Двамата надникнаха и видяха ослепително бяла кухня. Един стол беше издърпан настрани от масата с стъклен плот, сякаш някой бе седял там. 2 часа и 39 минути. И двете лампи светеха в задната част на къщата. Затова Хари и Кони не направиха опит да влязат отзад, от към западната страна. Ако Тик-Так беше в осветената стая на горния етаж, щеше да чуе и най-лекия звук отдолу, все едно дали спеше или беше буден. Кони имаше връзка ключове, затова дори не опитаха да влязат през прозорците, а се запътиха право към предната врата, масивна, дъбова, с здрави уплътнения и месингово чукче. Ключалката като че беше марка Болдуин, което не беше лошо. Във всички случаи не беше шлейк. В мрака беше трудно да се каже точно. От двете страни на вратата имаше процепи с армирано стъкло. Хари долепи чело до единия, за да разгледа пред дверието, което се виждаше заедно с част от коридора, защото през открехната врата в дъното се процеждаше светлина. Сигурно там се намираше кухнята. Кони извади връзката ключове. Ала преди да се залови за работа, тя направи това, което всеки опитен взломаджия прави най-напред, провери дали е заключено. Вратата се оказа отворена. Кони я открехна на няколко сантиметра. Мушна връзката в джоба, без дори да закопчае калъвката. Извади револвера от кобура под кадифеното сако. Хари също приготви оръжието си за стрелба. Кони спря за миг. Хари разбра, че тя пак проверява дали револвера е зареден. Опипа с лепешком патроните, увери се, че Тик-Так не е изиграл някой от своите номера и с леко щрака не завърши проверката. Кони пристъпи през прага първа, просто защото стоеше отпред. Хари я последва. Постояха в мраморното преддверие 20-30 секунди с затаен дъх и напрегнат слух. Оръжието им бе готово за стрелба, мерниците отпуснати леко надолу. Хари покриваше лявата страна, Кони – дясната. Тишина. Дворецът на планинския цар. Някъде има спящо злобно джудже. Или може би не спи. Може би просто ги чака. В преддверието беше доста тъмно, въпреки флуоресцентната светлина, която идваше по коридора от кухнята.
Отляво висяха огледала, където се отразяваха неясните им силуети. Отдясно имаше врата, която водеше или към килер, или към стая. Отпред и отдясно се виждаше стълба с тъмна площадка и още стълби към невидимия в мрака коридор на втория етаж. Право пред тях беше коридорът на първия етаж. Сводове и тъмни стаи от двете страни, открехната кухненска врата в дъното, откъдето се процежда тънка струйка светлина. Хари ненавиждаше подобни мигове. Беше ги изживявал десетки пъти. Имаше опит. И все пак ги ненавиждаше. Нищо не нарушаваше тишината. Долиташе само някакъв вътрешен звук. Хари се заслуша в сърцето си. То биеше участено и все пак още не лудо, още се владееше. Бяха готови да продължат. Хари лекичко затвори зад себе си входната врата. Звукът му напомни за тихото хлопване на тапициран капак на ковчег в притихнала и потънала в кадифе зала за траурни церемонии. Звезда, звезда, звезда. Брайан се отърси от сънуваната разруха и влезе в света, който му предлагаше удовлетворението от истински жертви с истинска кръв. За миг остана неподвижен върху черните чершафи и се загледа в черния таван. Беше още сънен. Представяше си как лети безплътен в нощта над тъмното море, под непрогледното небе. Не притежаваше способности за левитация, а и в телекинезата не беше особено сръчен. Ала беше сигурен, че след като стане, щеше да придобие способността да лети и да управлява материята по всички възможни начини. Постепенно усети допира на намачканите копринени чершафи, които го убиваха, усети също хладния въздух, кисел дъх в устата и глад. Червата му къркореха. Адското море се превърна в обикновени, макар и абаносово черни чершафи, непрогледното небе не беше нищо друго освен лакиран в черно таван, а силата на земното притегляне за съжаление още действаше. Той се надигна, спусна крака до леглото и се изправи. Прозя се и сладостно се протегна, като изучаваше отражението си в огледалната стена. Някой ден, след прочистването на стадото, щеше да остави няколко художници, които да се вдъхновят от образа му и да нарисуват портрети, изпълнени с страхопочитание и благоговение също както картините с библейски фигури по големите европейски музеи, апокалиптични сцени по сводовете на катедралите щяха да го изобразяват, като титан, раздаващ възмездие на умиращите в краката му тълпи. Обърна се с гръб към огледалата и погледна черните лакирани лавици с бурканите. Понеже бе оставил нощната лампа да свети, оброчните очи го бяха наблюдавали в божествения му сън. И сега продължаваха да го наблюдават с обожание. Спомни си удоволствието, което изпита от сините очи, притиснати между дланите и тялото му, нежната, влажна интимност на любовния им допир. Черният халат лежеше под лавиците, където го бе хвърлил. Взе го, навлече го и върза колана. През цялото време наблюдаваше реакцията на очите, но нито едно не го гледаше презрително или осъдително. Не за пръв път Брайан изпита желание да притежава очите на майка си в колекцията. Да можеше само да ги има, щеше да й позволи да почувства всяка изпъкналост и вдлъбнатина на добре сложеното му тяло. Така майка му щеше да усети красотата му, която никога не бе виждала и да разбере, че страхът и от някакъв отвратителен мутант е бил безсмислен и е била пълна глупост да пожертвува зрението си. Ако притежаваше очите й, щеше леко да сложи едното в устата си и да го подържи на езика. После щеше да го глътне цяло, за да й покаже, че съвършенството му е не само външно, но и вътрешно. След това тя щеше горко да се разкае за грешката да се ослепи в нощта на раждането му и последвалите години на отчуждение щяха да изчезнат, сякаш никога не са били. Майката на новия бог щеше енергично и убедено да застане на негова страна, процесът на ставането му щеше да се улесни и ускори по пътя към въздигането на трона и началото на апокалипсиса. Но болничният персонал отдавна бе изхвърлил повредените й очи, както изхвърлят всякаква мъртва и непотребна тъкан от съсирената кръв до изрязания апендикс. Той въздъхна със съжаление. Звезда, звезда, звезда. Застанал в преддверието, Хари се мъчеше да не гледа към светлината от открехнатата кухненска врата, за да привикне по-бързо към мрака. Беше време да действат. Трябваше обаче да изберат начин. Обикновено двамата с кони заедно претърсваха стаите една по една, но понякога се разделяха. Добрият екип си има изпитан и утвърден метод за всяка типична ситуация, но проявява и гъвкавост. Гъвкавостта имаше голямо значение, защото някои ситуации не са типични. Например, като сегашната.
Не му допадаше идеята да вървят заедно, защото срещу тях имаше враг, чието оръжия бяха много по-ефикасни от пистолети, автомати или дори взривни вещества. Одегард едва не ги уби с граната, но този бандит можеше да ги унищожи с кълбовидна мълния, полетяла от пръстите му или с някаква друга магия, която все още не бяха виждали. Добре дошли в 90-те години. Ако се разделяха в различни посоки, примерно ако единият обиколеше първия етаж, а другият – стаите на втория, щяха не само да спечелят време, което имаше съдбоносно значение, но и щяха да удвоят шансовете си да го сварят неподготвен. Хари се приближи до Кони, докосна я по рамото, притисна устни до ухото и прошепна едва доловимо. Аз горе, ти долу. От начина, по който тя се вцепени, Хари разбра, че разделението на труда не й допада и знаеше защо. Вече бяха погледнали през прозореца на първия етаж и бяха видели, че няма никой. Единствената друга светлина в къщата беше на горния етаж, затова най-вероятно Тик-Так се намираше там. Не че Кони се съмняваше дали Хари ще си свърши работата както трябва. Просто мразеше Тик-Так толкова, че искаше и тя да има възможност да пусне един куршум в главата му. Нямаше обаче време и условия за обсъждане и тя разбираше това. Този път не можеха да планират действията си. Трябваше да се пуснат по гребена на вълната. Хари тръгна към стълбището. Кони не го спря. Звезда, звезда, звезда. Брайан се обърна с гръб към оброчните очи. Прекоси стаята и тръгна към отворената врата. Куприненият халат меко шумолеше около краката му. Винаги знаеше точно колко е часът до секундата и затова сега му беше ясно, че до изгрева има още няколко часа. Нямаше нужда да бърза, за да удържи обещанието си пред фуклиото полицай, но искаше да открие къде се намира и да погледне до какви дълбини на отчаянието е стигнал след спирането на времето, когато светът замръзна за тяхната криеница. Оня глупак вече разбираше, че се е сблъскал с неизмеримо могъща сила и няма никакви шансове да избяга. Страхът му и преклонението пред способностите на преследвача щяха да донесат на Брайан голямо удовлетворение и си заслужаваше да им се порадва известно време. Преди всичко обаче трябваше да задоволи физическия си глад. Сънят го възстановяваше само частично. Брайан знаеше, че през последното творческо упражнение е отслабнал с 2-3 килограма. Винаги плащаше за използването на най-великата и най-тайната си сила. Беше прегладнял, имаше нужда от сладкиши и солени храни. Излезе от спалнята, заби надясно, с гръб към предната част на къщата и забърза по коридора към задните стълби, които водеха право до кухнята. От отворената врата на спалнята се процеждаше достатъчно светлина, за да вижда отражението си в огледалата от двете страни на коридора. Млад бог, който е в процес на ставане, засиял от мощта и величието си, закрачил смело към безкрайността във вълни от кралско червено, червено, само червено, червено. Звезда, звезда, звезда. Кони не искаше да се отделя от Хари. Тревожеше се за него. В стаята на старата жена в клиниката Хари приличаше на изваден от гроба мъртвец, олицетворение на смъртта, притоплена и поднесена на картонена чиниика. Беше уморен до краен предел, целият бе натъртен и охлузен. Светът му се беше разпаднал за по-малко от 12 часа. Бе загубил не само вещи, а и съкровени убеждения и самочувствие. Разбира се, ако не се брои загубата на вещите, почти същото можеше да се каже и за Кони. Още една причина за нежеланието и да претърсят къщата по-отделно. И двамата не бяха в добра форма, а като знаеше какво може престъпникът, знаеше, че ще трябва да се потрудят с удвоени усилия. Докато Хари вървеше към стълбите, Кони неохотно се запъти към вратата вдясно след преддверието. Имаше брава. Кони я натисна с лявата ръка. Вдясната държеше готов за стрелба револвер. Лекичко изштракване. Вратата се отвори навътре и надясно. Оставаше само да прекрачи прага и да се дръпне от вратата колкото е възможно по-бързо, защото там е най-опасното място. Влезе и пристъпи наляво. Вече държеше револвера с двете си изпънати ръце. Притисна гръб до стената. Напрегна очи да види нещо в мрака, защото не можеше да намери ключа и да светне лампите, без да се издаде. Имаше изненадващо много прозорци по северната, източната и западната стена, отвън не бяха толкова много, нали? Ала от това в стаята не ставаше по-светло. По стъклата се притискаше малко по-бледата мъгла, която и заприлича на мътна сива вода. Изведнъж Кони изпита усещането, че се намира на дъното на океана с батискаф. Нещо в стаята не беше наред.
Нещо беше сбъркано. Кони не знаеше какво точно, но го усещаше. Стената зад гърба й също беше особена. Прекалено гладка и студена. Пусна револвера с лявата ръка и опипа зад себе си. Стъкло. Стената беше стъклена, но не беше прозорец, защото точно тя разделяше стаята от преддверието. За миг Кони се обърка и трескаво се замисли, защото всяко необяснимо нещо представляваше заплаха при сегашните обстоятелства. После се сети, че това е огледало. Пръстите й се плъзнаха по вертикален ръб, после по още едно стъкло. Огледала. От пода до тавана. Също като южната стена на преддверието. Погледна зад себе си към стената, по край която се прокрадваше и видя отраженията на северните прозорци и мъглата зад тях. Нищо чудно, че прозорците й се сториха повече от обикновеното. Южната и западната стена бяха огледални и затова половината от прозорците бяха всъщност само отражения. Разбра също какво я притесни отначало. Непрекъснато се движеше наляво, заставаше под различен ъгъл и въпреки всичко досега не бе забелязала силуета на никакви мебели между себе си и сивкавите правоъгълни стъкла. Не се бе сблъскала и с никакви мебели по край южната стена. Пак хвана револвера с две ръце и тръгна към средата на стаята, като внимаваше да не събори нещо и да вдигне шум. Сантиметър по сантиметър, стъпка по стъпка се убеди, че по пътя и няма нищо. Стаята беше празна. Цялата в огледала и празна. Вече в средата на стаята успя да различи в мрака неясното си отражение от лявата страна. Призрак с нейната форма се движеше през отражението на посивелия от мъглата източен прозорец. Тик-так го нямаше. Звезда, звезда, звезда. Безброй отражения на Хари се движеха по стълбите нагоре, с оръжия в ръце, с мръсни и измачкани костюми, с небръснати лица, с наболата на четина по брадата, напрегнати и намръщени. Стотици, хиляди, безчислена армия, те вървяха в една леко изкривена линия, чието краища вляво и вдясно се губеха. Математическата им симетрия и съвършената съгласуваност на движенията при други обстоятелства биха прозвучали като апотеоз на реда. Но макар и в периферното полезрение, те объркваха Хари. Не можеше да погледне надясно или наляво, без да му се завие свят. По двете стени имаше огледала от пода до тавана. Също и по вратите на стаите. Създаваше се илюзия за безкрайност, отраженията му се мяркаха от всички страни, отразяваха се отражения на отраженията. Хари знаеше, че трябва да провери всички стаи една по една, за да не оставя неизследвана територия зад себе си, откъдето тик-так можеше да го изненада. Но единствената светлина на втория етаж беше пред него. Тя струеше от единствената отворена врата. Онова копеле, което уби Рики и Стефан, не можеше да бъде другаде. Хари беше толкова уморен, че полицейският му инстинкт бе притъпен и в същото време приливът на адреналин му пречеше да реагира спокойно и премерено. Затова реши да прати по дяволите традиционната процедура и да тръгне по течението, да се понесе погребена на вълната и да остави стаите зад гърба си непроверени. Запъти се право към вратата на осветената стая вдясно. На огледалната стена срещу вратата успя да види част от стаята, още преди да застане на прага и да се изложи на опасност. Спря до вратата с гръб към огледалната стена и хвърли кос поглед към вътрешността на стаята, отразена под ъгъл в друго огледало. Виждаха се само разхвърляни черни плоскости и ъгли, различни черни материи на светлината на лампата, черни форми на черен фон, кубистични и странни. Никакъв друг цвят. Никакъв тик-так. Изведнъж осъзна, че вижда само част от стаята и ако някой стои в скритата й част, но гледа към вратата, има възможност да види неговите безкрайни отражения между двете стени. Изправи се на прага и го прекрачи. Снишаваше се и се движеше бързо. Държеше револвера пред себе си с две ръце. Килимът в коридора не продължаваше към спалнята. Там подът бе покрит с черни керамични плочки. Обувките му скърцаха и дращеха по тях. Само след три крачки Хари замръзна на място. Молеше се никой да не го е чул. Звезда, звезда, звезда. Още една тъмна стая, много по-голяма от първата. Сигурно беше дневната в дъното на коридора на първия етаж. Още прозорци с перлено проблясваща мъгла зад тях и още отражение на прозорци. Кони вече бе свикнала с тази особеност и не изгуби толкова време, колкото в първата стая до преддверието. Трите стени без прозорци бяха покрити с огледала и нямаше никакви мебели.
Многобройните отражения на силуета й се движеха в абсолютен синхрон с нея по тъмните огледални повърхности като призраци, още конита от други вселени, които за миг се мярваха и припокриваха. Тик-так очевидно обичаше да съзерцава образа си. Кони също искаше да го зърне, но наживо. Мълчаливо се върна в коридора на първия етаж и продължи по-нататък. Звезда, звезда, звезда. Големият килер до кухнята беше пълен с бисквити, бонбони, карамели, всякакви шоколади, сладкиши, близалки, сладки бисквити, екзотични торти от всички кътчета на земята, пакети с солени пуканки, карамелизирани пуканки, пържени картофи, царевични пръчици, питки с и без сирене, солени хрупкави бисквити, кутии с кашу, бадеми, фъстъци, смесени ядки и милиони долари в брой в стегнати пачки от 20 и 100 доларови банкноти. Докато разглеждаше сладките и солените лакомства и се чудеше какво да избере, какво най-малко ще прилича на ястията, одобрявани от баба Дракман, Брайан лениво посегна към пачка 100 доларови банкноти и опипа шумолящата им повърхност с палец. Беше се здобил с парите веднага след като уби баба си. Спря света със своята най-велика и най-тайна сила и най-спокойно се разходи из всички места, където се намираха големи количества пари зад стоманени врати, заключени порти, алармени инсталации и въоръжена охрана. Взе каквото си поиска и се изсмя на униформените глупаци с оръжията и сериозните физиономии, които изобщо не го забелязаха. Твърде скоро разбра, че всъщност пари почти не му трябват. Можеше да използва силата си, за да получава всичко, не само пари. Можеше да подправя всякакви документи и да се осигури в случай на съмнение за законността на състоянието му. Освен това, ако изобщо някога се появяха съмнения, можеше без проблеми да премахне глупаците, дръзнали да се съмняват в него и да промени техните документи, за да спре всякакво разследване. Вече не трупаше пари в килера, но му беше приятно да опипва шумолящите банкноти, да усеща дъха им и понякога да си играе с тях. Беше му много приятно да усеща, че и в това отношение се различава от останалите хора, стоеше над парите, над грижите за материалното. Забавляваше го мисълта, че стига да поискаше, можеше да се превърне в най-богатия човек на света, по-богат от Рокфелеровци и семейство Кенеди. Можеше да наблъска всички стаи с пари, можеше да ги напълни с изумруди, ако пожелаеше изумруди или диаманти, рубини, какво ли не, също като едновремешните пирати в скривалищата си, заобиколени от несметни богатства. Подхвърли пачката обратно на полицата, откъдето я взе преди малко. От провизиите избра две кутии фъстъчено масло и голям пакет пържени картофи по-хавайски, което означаваше много по-мазни от обикновено. Баба Дракман би получила удар при самата мисъл за подобна храна. Звезда, звезда, звезда. Сърцето на Хари биеше така силно и бързо, че ушите му забучаха. Имаше опасност да не чуе звука от приближаващи стъпки. В черната спалня на черни полици десетки очи плуваха в бистра течност и леко проблясваха от кехлибарената светлина на нощната лампа. Някои бяха животински, не можеше да бъде иначе, защото изглеждаха много особени, но други несъмнено бяха човешки, кафяви, черни, сини, зелени, лешникови. Без клепачи и мигли, очите изглеждаха оплашени, вечно разширени от страх. На Хари му хрумна налудничавата мисъл да се приближи и да погледне отблизо, за да види отражението на тик-так в лещите на мъртвите очи, последното нещо, което жертвите са видели на този свят, но той знаеше, че е невъзможно. Пък и нямаше желание да се приближава чак толкова. Трябваше да продължи по-нататък. Побърканият мръсник беше тук. В къщата. Някъде. Чарлз Мансън с необикновени психични способности, господи. Не беше в леглото, чершафите бяха разхвърляни и омачкани. Трябваше да е някъде тук. Кръстоска на Джефри Дамър и Супермен, Джон Уейн Гейс и магиосник с невероятни възможности. Ако пък не е в леглото, значи е буден, Боже Господи, буден и затова по-опасен, по-недостижим. Килер. Провери го. Само дрехи, не много, главно джинси и червени халати. Върви, върви. Това гадно копеле беше Ед Гейн, Ричард Рамирес, Ранди Крафт, Ричард Спек, Чарлз Уитман, Джаки Скорнвача, всички легендарни убийци, събрани в едно и надарени с извънмерни паранормални способности. Банята в съседство. Влез, тъмно е, няма лампа, намери ключа, само огледала, още огледала по всички стени и тавана. Хари се върна в черната спалня и се запъти към вратата. Стараеше се да стъпва колкото е възможно по-тихо по керамичните плочки.
Не му се искаше да поглежда пак към бурканите с очите, но не успя да се удържи. Хвърли поглед към тях и се сети, че сигурно очите на Рики и Стефан бяха между тях, макар и да не можеше да ги разпознае при сегашните обстоятелства, дори не помнеше какъв цвят бяха очите на Рики. Стигна до вратата, прекрачи прага и излезе в коридора. Зави му се свят от безбройните огледални изображения. С крайчеца на окото забеляза отляво някакво движение. Не някой от образите на Хари Лайън. Нещо вървеше право срещу него и то не от огледалата. Движеше се ниско. Хари рязко се извърна, насочи револвера с пръст върху спусъка и непрекъснато си повтаряше, че трябва да стреля в главата, само изстрел в главата ще спре този мръсник. Беше кучето. Махаше с опашка. Вървеше с наострени уши. Хари едва не го уби, едва не предупреди тик-так, че в къщата му има някой. Отпусна пръста на спусъка миг преди да стреля. За малко не допусна и още една грешка, да изпсува кучето, но гласът му се задави. Звезда, звезда, звезда. Кони се ослушваше за стрелба на втория етаж. Надяваше се Хари да е намерил тик-так заспал и да му пръсне мозъка с няколко изстрела. Продължителната тишина вече я тревожеше. След като набързо провери още една огледална стая срещу дневната, Кони се озова в помещение, което в нормална къща би било трапезария. Тук проверката беше по-лесна, защото от съседната кухня идваше сноп флуоресцентна светлина, който разпръскваше до някъде мрака. Една стена с прозорци и още три с огледала. Никакви мебели, нито конец. Кони предположи, че тик-так никога не се храни в трапезарията, пък явно не беше от общителните хора, които често канят гости. Тръгна обратно под свода към коридора, но после реши да мине в кухнята направо от трапезарията. Бяха погледнали в кухненския прозорец отвън и Кони знаеше, че тик-так не е там, но трябваше да провери пак, за всеки случай, преди да отиде при Хари на горния етаж. Звезда, звезда, звезда. Брайан изнесе двете кутии фъстъчено масло и пакета пържени картофи, без да угаси лампата в килера и отиде в кухнята. Погледна масата. Не му се ядеше на нея. Гъста мъгла закриваше гледката през прозорците. Значи нямаше да вижда вълнолома, ако излезеше на терасата, а именно заради това Брайан се хранеше точно там. Във всички случаи се чувстваше най-щастлив, когато го наблюдаваха очите. Реши да се качи горе и да яде в спалнята. Чистите и лъскави бели плочки на пода отразяваха червения му халат и създаваха впечатлението, че Брайан върви през тънък слой кръв, като прекосява кухнята и отива към задното стълбище. Звезда, звезда, звезда. След като спря, за да помаха с опашка на Хари, кучето пак забърза към края на коридора. Спря и надникна надолу по задното стълбище. Стоеше на штрек с неотслабващо внимание. Ако тик-так беше някъде по непроверените стаи на горния етаж, кучето непременно щеше да прояви интерес към някоя от затворените врати. Но то ги отмина и затова Хари се присъедини към него в края на коридора. Тясното стълбище беше спираловидно. Виеше се като в кулата на морски фар. Вдлъбнатата стена от дясно бе покрита с тесни високи огледала, които отразяваха най-горните стъпала. Понеже всяко огледало бе поставено под ъгъл, то отразяваше отчасти отражението в предишното. Ефектът беше особен, като в стая с криви огледала. Хари се виждаше изцяло в първите няколко огледала в дясно, после образът намаляваше във всяко следващо, докато най-накрая изчезваше при първия завой на стълбите. Тък му се канеше да тръгне надолу, когато кучето замръзна на място и го захапа за крачула, за да го спре. Хари вече бе разбрал, че кучето действува така, когато има някаква опасност. Но в края на краищата Хари търсеше опасността и трябваше да я намери, преди тя да го е намерила. Единствената им надежда бе изненадата. Помъчи се да се освободи от кучето, без да вдига шум или да го разлае, но то го държеше здраво за крачула. Проклятие! Звезда, звезда, звезда. На Кони и се стори, че дочу нещо точно преди да влезе в кухнята, затова спря до вратата от към трапезарията и се заслуша напрегнато. Нищо. Нищо. Не можеше да чака вечно. Вратата беше летяща. Кони предпазливо дръпна дръжката към себе си и се промуши, вместо да я блъсне и да закрие част от полезрението си. Кухнята изглеждаше празна. Звезда, звезда, звезда. Хари пак се задърпа, но също толкова безуспешно, кучето държеше здраво. Погледна нервно надолу по огледалното стълбище. Имаше ужасното чувство,
че тик-так е долу и ще се измъкне или по-вероятно ще се натъкне на кон и ще я убие, само защото кучето не му позволява да се спусне надолу и да издебне престъпника в гръб. Затова го удари няколко пъти лекичко с дръжката на револвера по главата с риска кучето да изскимти в знак на протест. Сепнато, кучето го пусна и за радост не излая. Хари застана на първото стъпало. Тък му щеше да почне да слиза, когато забеляза нещо червено да проблясва в огледалото при най-далечния завой на първата спирала, после още един червен проблясък от развят плат. Преди още Хари да осмисли видяното, кучето се стрелна по край него, едва не го събори и се спусна по стълбите. После Хари видя още нещо червено като пола, червена рукав и част от гола китка и рука, мъжка рука, която държеше нещо. Някой се изкачваше нагоре, може би тик-так. Кучето тичаше срещу него. Звезда, звезда, звезда. Брайан чу нещо, вдигна поглед от кутиите, които носеше, и забеляза глутница озъбени кучета, хукнали към него надолу по стълбите. Всички бяха съвършено еднакви. Разбира се, не беше глутница, имаше само едно куче, което се отразяваше многократно в поставените под ъгъл огледала. Беше се разкрило още преди да нападне, дори не се виждаше още наживо. Брайан обаче има време само да поеме дъх, преди кучето да профучи на завоя пред него. Така се беше залетяло, че прескачаше стъпалата и се отблъсна от вглъбнатата външна стена. Брайан изпусна пакетите, а кучето се закрепи на стъпалото, засили се право срещу него и го блъсна в лицето и гърдите. Двамата паднаха назад, кучето продължи да щрака челюсти и да се зъби, докато се търкаляха надолу. Звезда, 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 ръмжене, сепна двик, глухо падане на тела накараха кони да обърне гръб на отворената врата на килера, където лавиците бяха натъпкани с пачки. Хукна към свода, зад който задното стълбище се губеше от погледа. Кучето и тик-так се проснаха на пода в кухнята. Тик-так падна по гръб, кучето беше върху него. За Мики се стори, че кучето ще разкъса гърлото на момчето. После той сквича и отхвръкна от момчето. Нито беше блъснато, нито изритено, а отпратено с слаб изблик на телекинетична енергия в другия край на помещението. Ето дойде мигът, Боже Господи, точно тук и сега, но не както трябва. Кони не беше достатъчно близо, че да натика дулото на револвера до черепа му и да натисне спусъка. Беше на около 8 стъпки от него и все пак стреля, веднъж докато кучето беше във въздуха и още веднъж, когато то се плесна пред хладилника. Улучи и двата пъти, защото престъпникът дори не усети присъствието и в кухнята, докато тя не стреля първия път може би в гърдите, втория път в крака. Той се изтъркаля по корем. Кони пак стреля, куршумът отскочи от една плочка, разлетяха се керамични отломъци. Отлегнало положение тик-так протегна ръка към нея с разтворена длан. Кони усети същия особен проблясък като при кучето, озова се във въздуха и се удари във вратата. Стъклото се пръсна, болка прониза гръбнака й. Револверът падна от ръката и изведнъж кадифеното и сако се подпали. Звезда, звезда, звезда. Щом побеснялото куче се стрелна и изчезна къде стичане, къде сблъскане на първия завой, Хари го последва. Вземаше по 2 стъпала наведнъж. Падна още преди завоя, счупи с глава едно от огледалата, но не се свлече чак додолу, а се спря по средата на стълбището с подбит под себе си крак. Замаян, трескаво потърси оръжието си и откри, че е още в ръката му. Тежко се изправи и продължи надолу. Виеше му се свят и с една ръка се подпираше на огледалата. Кучето изквича, отекнаха изстрели и Хари се спусна към последния завой към долната площадка, точно когато кони изхвърча като от катапулт, блъсна се във вратата и се запали. Тик-так лежеше по корем право срещу стълбището, с лице към кухнята. Хари прескочи последното стъпало, метна се върху червената куприна, обгърнала гърба на момчето и натисна дулото в основата на черепа му. Видя как металът изведнъж проблясва в зелено и усети бързо, ужасно сгорещяване в ръката си, но успя да натисне спусъка. Изстрелът беше приглушен, сякаш стреля във възглавница. Зеленият блясък изчезна в същия миг. Хари пак натисна спусъка. И двата куршума попаднаха в мозъка на злобното джудже. Два изстрела бяха достатъчни, трябваше да бъдат достатъчни, но можеше ли човек да е сигурен в нещо от този парад на лудостта в края на хилядолетието, в лудостта на 90-те години? Хари пак натисна спусъка.
Черепът се разчупваше като презрял пъпеш, но Хари не отпускаше пръста си, след петия изстрел по пода се разстилаше ужасна кървава маса, а в револвера нямаше повече патрони, само изштракваше глухо штрак, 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 штрак. Две. Кони вече беше съблякла горящото сако и бе стъпкала огъня, когато Хари най-накрая разбра, че револверът му е празен, прескочи мъртвото зло джудже и стигна до нея. Беше невероятно как бе успяла да действува бързо, за да не пламне като факел, защото с счупената си лява китка събличането беше доста трудно. Освен това лявата й ръка беше малко обгоряла, но нямаше нищо сериозно. Мъртъв е, каза Хари, сякаш имаше нужда да й го съобщава, прегърна я и я притисна, като внимаваше да не докосва на ранените места. Тя отвърна пламенно на прегръдката, макар и само с една ръка. Двамата постояха неподвижни, докато кучето не се приближи да души около тях. То куцаше, държеше десния си заден крак над пода, но иначе май му нямаше нищо. Хари разбра, че Рошлю в края на краищата не беше направил нищо лошо. Всъщност, ако не се беше хвърлил по стълбите и не беше блъснал тик-так с всички сили, за да отложи изненадващото откритие, че Хари и Кони са в къщата, с няколко скъпоценни секунди, двамата щяха сега да лежат мъртви на пода, а майсторът на голема щеше да се хили жив над тях. Суеверен страх разтърси Хари. Той пусна Кони и се върна до тялото, за да го погледне отново, да не би тик-так да се е съживил, да се увери, че е мъртъв. 3. През 40-те години са строили по-солидно, с дебели стени и здрава изолация. Може би за това никой от съседите не реагира на стрелбата и не последваха виещи сирени в нощната мъгла. Изведнъж обаче Кони се оплаши да не би в последния миг от живота си тик-так да е хвърлил света в нова пауза и да е извадил от нея само собствената си къща, като си е представил, че ще ги обезвреди и после ще ги убие с наслаждение. Но ако бе умрял, докато времето е спряло, можеше ли пак да потече? Или тя, Хари и кучето ще бродят самотни сред милиони манекени, които някога са били живи? Кони се втурна към кухненската врата и рязко я отвори. Хладен бриз разроши косата й. Мъглата се движеше, вече не висеше като снежинки в прозрачно пластмасово кълбо. Вълните се удряха във вълнолома. Красивите, прекрасните звуци на живия свят. 4. Двамата бяха полицаи с чувство за дълг и справедливост, но не бяха толкова глупави, че да спазят всички изисквания на процедурата в този случай. Беше невъзможно да се обадят в местната полиция и да обяснят истината. Мъртвият Брайан Дракман беше само 20 годишен младеж, без никакви следи от необикновените си способности. Искреният разказ само щеше да им осигури запазено място в психиатрията. Обаче бурканите с очите, които сляпо плуваха на полиците в спалнята на тик-так и странните огледала из цялата къща бяха достатъчни доказателства, за да твърдят, че са попаднали на убиец-психопат, дори и труповете да бяха изчезнали без следа. Пък и имаше един труп като доказателство на обвинението в жестоко убийство, Рики Естефан в Дана Пойнт с извадени очи, заобиколен от змии и паяци. Трябва да измислим някаква убедителна история, за да прикрием всички слаби места и да обясним защо сме нарушили правилата, каза Кони, когато двамата стояха в килера пред претъпканите спачки лавици. Не можем просто да затворим вратата и да си идем, защото прекалено много хора в клиниката знаят, че дойдохме тук. Нали разговаряхме с майка му и търсехме адреса му? История ли? Повтори Хари разсеяно. Боже, каква история? Не зная, отвърна Кони и присви очи от болка в китката. Това е по твоята част. Така ли? Защо? Винаги си обичал приказките. Измисли сега една. Тя трябва да обясни пожара в дома ти, Рики Естефан и случката тук. Поне това. Хари я зяпаше глупаво, а тя му посочи парите. Това само излишно ще усложни историята. Най-добре да я опростим, като изнесем пачките от тук. Не искам парите му, възрази Хари. Нито пък аз. Нито долар. Но така или иначе няма да узнаем откъде ги е откраднал и за това ще ги прибере държавата, проклетата държава, която ни устройва този парад. Не мога да понеса мисълта, че всичко това ще отиде на вятъра. Още повече, познаваме хора, на които парите биха им свършили работа, нали? Господи, те още чакат в колата, сети се Хари. Да приберем парите и да отидем при тях. После Джанет може да ги откара заедно с кучето, за да не се забъркват и те. Междувременно ще измислиш някаква история и когато те изчезнат, ще сме готови да докладваме. Кони, не мога.
я по-добре мисли, сряза го тя и измъкна пластмасов чувал за отпадъци от един кашон. Но това е по-шантаво от... Нямаме време, предупреди го Кони и отвори чувала с здравата си ръка. Добре, де, добре, предаде се Хари. Изгарям от нетърпение да я чуя, каза Кони и загреба от парите. Хари пълнеше друг чувал. Сигурно ще е много забавна. Пет, хубав ден, хубав ден, хубав. Слънцето сияе, вятърът роши козината му, интересни бръмбари щъкат из тревата, интересни миризми от обувки на хора, които идват от далечни интересни места и никакви котки. Всички са тук, заедно. Още от рано сутринта. Джанет приготвя храна с вкусна миризма в стаята за храната в мястото, където живеят хора, всъщност не, в мястото, където живеят хора и кучета, тяхното място. Сами е в градината. Къса домати от стълбата и издърпва моркови от земята. Интересно, сигурно ги е заровил като кокали. После ги носи в стаята за храната на Джанет, та да приготвя вкусни неща. После сами мие камъните, които хората обичат да слагат върху тревата зад мястото, където живеят. Мие ги с мъркуч, да, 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 с мъркуч. Водата се разплисква, студена и вкусна. Всички се смеят и бягат от пръските, да, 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 да. И Дани е тук, помага да сложат покривка върху масата, която стои на камъните. Носи столове, чини и разни други работи. Джанет, Дани, сами. Сега вече зна имената им, защото от доста време живеят заедно и се познават. Всички са заедно в мястото на Джанет, Дани, сами и Рошлю. Помни, че някога беше принц и Макс, както и котката, която пикаеше в паничката му. Помни, че много дълго всички му викаха приятелче. Но сега отговаря само на името Рошлю. Идват и другите. Пристигат с кола. Зна имената им почти също толкова добре, защото идват много често. Хари, Кони и Ели. Ели е колкото Дани на ръст и те всички идват от мястото, където живеят Хари, Кони, Ели и Тото. Тото. Добро куче, добро куче, добро. Приятел. Води Тото право в градината, където не им дават да рият, само лошите кучета рият, а те не са такива. Иска да му покаже къде морковите бяха заровени като кокали. Души, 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 души. Има още заровени моркови. Интересно. Но не бива да рие. Играе с Тото, Дани и Ели, тичат, гонят се, търкалят се в тревата, търкалят се. Хубав ден. Най-хубавият. Най-хубавият. После идва храната. Храната? Носят я от стаята, където хората я приготвят и я трупат на масата върху камъните под сянката на дърветата. Души, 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 шунка, пиле, картофена салата, горчица, сирене. Сиренето е хубаво, полепва по зъбите, но е хубаво и още, още много храна има на масата. Не скачай. Бъди добър. Бъди добро куче. Добрите кучета получават повече парченца, не просто остатъци, а големи, хубави порции. Да, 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 да. Подскача Щурец. Щурец. Гони го, гони го, хвани го, хвани го, хвани го, трябва да го хванеш, Тото също скача и се мята насам, натам, Щурец. О, чакай, ами да, храната. Обратно към масата. Сядай. Изпъчи гърди. Изправи глава. Махай с опашка. Те обичат това. Оближи се, намекни им. Ето пристига. Какво, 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 какво? Шунка. Парче шунка за начало. Добре, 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 изядена е. Вкусно начало, много добро начало. Такъв хубав ден. Той си знаеше, че този ден ще дойде. Един от многото хубави дни, които от толкова време се редят един след друг, защото то се случи, наистина се случи. Зави за дъгъла, погледна непознатото ново място и намери прекрасното нещо, за което си знаеше, че го чака. Прекрасното нещо, това място и тези хора. Ето, идва парче пилешко, голямо и сочно. Бележка за моите читатели. В нервните диалози между Кони и Хари се споменават зверски злодеяния, които за съжаление съществуват в действителните криминални хроники от безумния апарат в края на века. Съпоставени с тях ужасните творения на Тик-Так изглеждат като невинни фантасмагории. Дин Кунц.